Слава да бъде името ти, Господи! Благодариме ти, че ни подаряваш и днешния ден и тая възможност да събереме в Твоето име, Исусе Христе, Сине Божий, за да се срещнем с Твоя дух, да си спомним за Твоите страдания, за Твоите мъчения на Голгота на кръста и за Твоята смърт. Благодарение на която смърт ние станахме християни, очистени от греховете с надежда за вечен живот. Господи, съжаляваме за всичко, което сме те оскърбили през живота си. Молиме те да ни простиш. Молиме те да ни помилваш. Молиме те да ни приемеш, да ни разрешиш, Господи, да вземем от Твоето тяло и от Твоята кръв, защото Ти предупреждаваш, че уния, които не ядат Твоето тяло и не пият Твоята кръв, нямат дял с Тебе. А ние искаме да имаме дял с Тебе. Искаме да бъдем Твоите по-малки брати и сестри. Слава да бъде на името Ти. Вярваме, че ни приемаш, вярваме, че Ти си тук с Твоя дух посред нас. Благослови ни, помилвай ни, молиме за Твоята благодат и за Твоя мир в това събрание. Благодат за говорене, за слушане, за молитва и най-вече те молиме Твоята благодат от тук да я занесем по домовете си и да изпълняваме Твоето Слово, за да не бъдем забравливи слушатели, но изпълнители на Словото Ти, за да имаме добър успех, където и да отидеме. Господи, простри ръцете си върху ония, които имат проблеми, върху болните и царявай. Господи, благославяй, утешавай, насърчавай. Слава да бъде на името Ти. Слава Тебе, Свята Тройца, един Бог в три лица, Отец, Син и Светия Дух. Амин. Така, може да седнете. Тогава изцелявай болните, един лекар ли? Има лекар на събранието. И той е, се казва, универсален лекар. Лекува всички болести и страдания. 570. Please say God, we pray.
Jaz znam. Ti došel si na sveta, ti si krv novoga rodiš, nove zemlje obrženiku ga nazad. Novo vrati ispredi, čete jedna to strani, i ne se obrženiku ga да пееме по две песни, като прочетеме и говориме, после пак да пееме, за да може и накрая пак да изпееме една песен, за да си отидеме бодри. И аз вярвам, че това по другите църкви го правят, там има друга цел. Последната песен е да си събере дискуса, но ние ще опитаме така, стигнахме до 8 глава от Евангелието според Лука. От 19 стих. И дойдоха при него майка му и братята му и не можеха да се приближат до него поради народа. И му обадиха, като казваха, майка ти и братята ти стоят вън и искат да те видят. А той им отговори и рече, моя майка и мои братя са тия, които слушат Словото Божие и го изпълняват. Един ден той влезе с учениците си в кораб и им рече да преминат от към езерото и потеглиха. Когато плуваха, той заспа. На езерото се подигна бурен вятър, и вълните ги заливаха и те бяха в опасност. Приближиха се, събудиха го и рекоха, наставниче, наставниче, загиваме. А той като се събуди, запрети на вятъра и на вълнението водно. И те се оталожиха и настана тишина. Тогава той им рече, де е вярата ви? А те в страх и по чуда казваха едни други му, кой ли е тоя, че и на ветровете, и на водата заповядва и му се покорява. И преплуваха в гадаринската страна,
която е срещу Галилея. А когато излезе на брега, срещна го от града един човек, който от много години имаше бесове и не обличаше дреха и в къща не живееше, а по гробища. Той като видя Исуса, извика, падна пред него и с висок глас рече: Какво имаш ти с мене, Исусе, син на Бога Всевишни? Моля ти се, не ме мъчи. Защото Исус бе заповядал на нечистия дух да излезе от този човек, понеже от дълго време го мъчеше, тъй че го връзваха с веринги окови и го пазаха, но той разкъсваше оковите и гонен беше от бесовете по пущинаците. Исус го попита и рече: Как ти името? Той рече: Легион, защото много бесове бяха влезли в него. И те молеха Исуса да не им позволява да идат в бездната. А там по ратлищата пасеше голямо стадо свине и бесовете го молеха да им позволи да влязат в тях. Ти им позволи. И като излязоха бесовете от човека, влезоха в свините и сурнах се стадото ни стръмнината в езерото и се издави. Овчарите, като видяха станалото, свинарите, като видяха станалото, избягаха да разказаха в града и околността. И излязоха да видят станалото. И като дойдоха при Исуса, намериха човека, от когото бяха излезли бесовете, седнал при нозете Исусови, облечени с здрав ум и се изплаших. А оние, които бяха видели, разказаха им как се спаси бесният. И целият народ от гадаринската околност го молеше да си отиде от тях, понеже бяха обзети от голям страх. Той влезе в кораба и се завърна. Човекът пък, от когото излязоха бесовете, го молеше да бъде с него, но Исус го отпрати и рече: Върни се в къщата си и разказвай какво ти стори Бог. Той отиде и разправяше по целия град какво му бе сторил Исус. Амин. Амин. До тук след това ще продължим. Отново се срещаме тук с така наречените братя на Господ Исус Христос. За съжаление, в евангелските среди има хора, които наистина вярват, че това са братята и сестрите на Исус, които е родила Дева Мария. И те са, така да се каже, потомствени вярващи на Мартин Лютер, на Цвингли, на Калвин, а тия тримата реформатори говорят по този въпрос и наричат такава вяра глупост. Мартин Лютер казва, това е глупост да вярваш, че тия петима внуци на Йосиф ги е родила майката на Исус, понеже казва и сестрите му, много сестри. И затова ние ще се спреме тук малко да прочетеме нещо тия места, където се говори по този въпрос, за да видим какво казва Божието Слово. Защото едно е да казва Божието Слово, а друго е да предполагат хора. Има един лютерански тълковател Виктор Пранге. Той признава, че думата на гръцки език е Аделфос и тя означава роднини. Ама роднини може да бъдат братовчеди, може да бъдат чичо, вуйчо, могат да бъдат най-различни. И понеже някои хора казват, ама пише го, ето тук го пише, нека да обърнем внимание на тия места, където го пише и да разсъждаваме по този въпрос, защото много хора влизат под проклятие, като проповядват това, тая ерес.
Това е направо ерес. Един милиард католици нямат проблем по този въпрос. Те вярват, че Дева Мария родила един и то е Исус Христос. 500 милиона православни също нямат проблем. Голяма част от евангелисти нямат проблем, но много евангелисти се забъркват, защото идват такива учители. И ние сме свидетели, разхождат се из България проповедници, които казват, тя ги е родила. Ето ще прочетем Матея 27 глава, да видим какво пише там. За тия негови брати. А там бяха също и гледаха отдалеч много жени, които бяха последвали Исуса от Галилея и му служиха. Между тях бяха Мария Магдалина и Мария, майката на Яков и Йосия и майката на Заведевите синове. Ето я майката на Яков и Йосия. Не ги родила майката на Исус. И четиримата евангелисти говорят по този въпрос и затова трябва да прочетем и четирите неща. Марка 15 глава. Имаше там и жени, които гледаха отдалеч. Между тях беше и Мария Магдалина и Мария, майката на малкия Яков и на Йосия. Ето я, майката на Яков и Йосия. Иоанн, 19 глава. При кръста Исусов стояха майка му и сестрата на майка му Мария Клеопова и Мария Магдалина. А Исус, като видя майка си и стоящия там ученик, когато обичаше, каза на майка си, «Жено, ето син ти». После каза на ученика, «Ето майка ти». И от този час ученикът я прибра при себе си. Ако тя имаше петима синове и много дъщери, защото не са ли всичките и дъщери тук при нас? Не са ли всичките и дъщери между нас? А той не е ли сина на Йосиф? Сина на Йосиф ли е? И така, в тия места, където се говори за братята му, употребена думата Аделфос на гръцки. А тая дума означава отрова, роднини, братя по вяра, братя по път. Има го и братя по път. По принцип роднини. И затова, нали, спираме се до тука. По този въпрос да сме наясно, не дейте да приемете, защото това е ерес и попадате под проклятие. Има вселенски събори, на които е изговорена анатема за хората, които проповядват, че Яков, Йосиф, Симон и Юда ги е родила майката на Исус. Изговорена е анатема. Кой е пуснал тая ерес между хората? Юдействащите, за които апостол Павел казва, че трябва да им се затварят устата. Тия, които искат да опетнат, да очернат майката на Господ Исус Христос. И за съжаление са успяли между евреите не дават да се спомене името им. Не се съгласава да спомене името. Явно това нещо е съществувало и по времето на Мартин Лютер, защото той в една проповед казва, това е глупост. Нали, в една своя проповед. Що за глупа се? Значи това нещо е съществувало. И така, аз твърдо съм убеден, като прочетах за много работи по този въпрос, това са внуци на Йосиф. Внуци на Йосиф от жената на брат му. Внуци, които не са родени. И сега, ако погледнете това апостолите, апостол Юда, има такива евангелски нови завета, в които е написано. Апостол Юда се
и изявява като брат, рожден брат на Господ Исус Христос. Обаче в списъка, където евангелистите ги описват, Юда е наречен Юда Яковов. Ако беше Юда, брат на Исус, как щеше да се казва? Йосипов. Щеше да се казва Йосипов. Както и малкият Яков. Обаче тия хора са упорите, защото това е дух, който ги хваща и после не могат да се откачат от тях. Но както и да е, какво казва Исус за неговите роднини? Кои са моите роднини, моята майка, моите братя? Кои са роднините ми, ако вземеме думата аделфос роднини? Защото имате предвид, че в гръцкия език една дума има по 5-6 значения. И преводачите, и сега една сестра, той ви каза брат Христов, се е наела да превежда Библията, не знам как ще я преведе. Това е много сериозна работа. Нали? Ние намираме сега и ние намираме неща, които не е подбрана най-правилната дума. И оттам се създават бъркоти. А тия мили сестрички, някакви току-що завършили английска гимназия там във Варна, ще превеждат Библия. И може да си представите каква каша ще стане. Докато професори, нали хора, професор Дюлгеров, който се занимава с тази работа, казва, че той не се наема, нали, да превежда Библия. Той е професор, богослов, нали, завършил. Защо? Защото е българин. И той казва, че трябва да се съберат евреи, български евреи и гърци, които знаят много добре български. И да прегледат и да направят един реформиран превод. Докато реформираните преводи се правят от такива. Завършила английска гимназия. И какво? Какво разбира и какво знае. И оттам се създават бъркотиите. И така какво казва Исус? Всички ония, които слушат Словото Божие, и го пазят само братя и сестри, и роднини, и майки, и чичовци, и така нататък. Те са негови роднини. Забравих между другото, че аделфос има и значение от отрова. Отрова, нали? Едноотровен и те поради отровата, а той е едноотровен брат. Това са неговите роднини. Вярвате ли в Божието Слово? Знам, че вярвате. Ама пазиме ли го? Ако го пазиме, сме негови брати и сестри. Ако не го пазиме, ще каже, не ви познавам. Не ви познавам. Чакаме ли го да дойде? Както с запалените светилници, както петте девици. Ели сме спокойни, и като почнат да ни гаснат светилниците, вярата ни оскудява и ние отиваме къде? При продавачите. Кои сте продавачи? Това са евангелизатори, богослови. Отиваме при евангелизаторите, при богословите, белким, нали, на конференции, да светне светилника. Но ако не четем всеки ден това Слово Божие, ако не се молиме всеки ден, вярата ни ще оскудее. Нема да могат да ни помогнат евангелизаторите. Разберете го. Нямаме нищо против тия евангелизации да повярват нови хора, но тия, които сме повярвали, ако затворим Библията и разчитаме, че много знаеме и сме научили даже глави от Библията, ще се измамиме, ще се излъжаме, защото има един духовен враг, който не спи, който всеки ден изкушава хората и се старае да ги отклони да не вярват. И той действа по много канали, по телевизионните канали. Те говори нещо за някакъв Бог или за Бог, но няма да говори Божието Слово. Ще говори за некой си философ или професор, който има някакво мнение, нали, че
Имало е такав Исус, ама тој нали е бил един водач, един мадрец, но това за неговото възкресение, това за неговото разпятие е некаква легенда. Ние обаче вярваме 100%, вярваме и знаеме, че Исус е умрал на Голгота на кръста за нас, за мен, за теб. И затова сме си събрали да ядеме Неговото тяло и да пием Неговата кръв. Да ядем Неговото тяло и да пием Неговата кръв. И тук също учени колкото искаш, учители колкото искаш, това са символи. Това са символи. На всяко Господна трапеза брат Количев чете точно думите на Исус. Това е моето тяло, което за вас е разчупено. Това правете за мой спомен. А Исус казва, който не яде тялото ми, няма дял с мен. Не казва, който не яде символите. Който не яде символите, няма дял с мен. Символи може да си ядеш колко искаш. Няма да имаш дял с Бог. Трябва да ядеш тялото му. Ама как така, нали? Това е хляб. Е хляб е, обаче ние знаем, че той от нищо прави хляб. Храни 5000 само мъже, освен жените и децата. От нищо. От нищо направи риба, която риба, нали, не само хляб. От какво направи? Водата на кое направи? Направя на вино. И сега тия, които не верват, казват, абе той е направил нещо като на оранжада, вика там имала някакъв прах, останал е там в делвите и то станало на гроздов сок и на оранжада и нещо такова. Какво е това? Неверие. Неверие. Лъжливо учение. Кой направи кръвта на Адам и Ева? Ми той. Ми той я направи. Казвам това, когато преди, може би една година ли беше колко, когато имах видение, когато брат Димитър се моли за чашата, аз виждам отгоре една струйка кръв влиза в чашата. И затова Мартин Лютер казва, заедно с това вино пия кръвта, истинската кръв на Господ Исус Христос. И много лютерани, ако отидете в лютеранската църква, продължават по този начин да се услужва Господната вечера. Заедно с това вино пия кръвта, истинската кръв на Господ Исус Христос. Заедно с този хляб ям тялото на Господ Исус. Как става? Не знам как става. Не знам. Има много неща в нашия живот, които не можем да си ги обясним. Не можем да ги обясним как стават. Ама стават, защото Господ казва да станат. И тук тръгнаха да прекусат езерото, за да отидат в гадаринската страна. И в езерото се надигна буря. Те се изпрахни и сплашиха. Сигурно кораба е започнал да се пълни с вода. Наставниче, наставниче, загиваме. Къде ви е вярата? Много често в нашия живот има бури. И ние казваме, оле на Господи, загивам. Къде ни е вярата? Какво трябва да правим? Да не се паникьосваме, а само да кажем, Господи, укроти бурата. И бурата се укротява. И бурата се укротява. Една сестра дойде при мен и казва, не мога да се разбереме, вика с майка ми. Вика се изпотрепяме. Викам, защото ти искаш да наложиш твоята воля, майка ти иска да наложи нейната воля и понеже тя ти е майка, трябва да я послушаш. Ама не, ти ако си на моето место, вика, ще видиш. Аз казвам едно, тя казва обратно. После се съгласявам с нейто, тя пак казва обратно. И викам, аре да се помолим за майка ти, Бог да я промени. Молихме се, Господи промени тая майка да живеят като приятел. След 2 дена се обажда, вика, чудо, майка ми се промени.
разбираме се като приятелки, абе, нещо стана. Какво стана? Господ пропади тая буря. Той дявол, който се мъква, също той между мъж и жена. Карат се за нищо, за дребни работи. За дребни работи се скарат и ще се избият и стигат и до разводи и така нататък. Но защо е така? Защото не се изпълнява Божието Слово. Защото дъщерята трябва да се покорява на майката. Ама тя не е права. Нищо, че не е права. Ти се покори, Господ ще направи това, дето не е право, ще го направи право. Ще го направи право. Той може да го промени. Същото и жената и мъжа. Жената трябва да се покорява. Но вече не се покорявате на мъжете си. Вие сте по-учени. Нали, обикновено мъжете сега са по-малко учени, жените са по-учени. И мъжът е сигурно със средно образование, тя е с висше образование. И тя мисли, че като има образование, не трябва да се покорява. Ами и професорка да е, пак трябва да се покорява на мъжа. Каквато и ще да е. И президентка да е, пак трябва да се покорява на мъжа си. Това е Божието Слово. А не, аз съм еди коя си. Нема, не, когато и ще да си. Когато и ще да си. И оттам идват проблемите. И сега Господ укроти бурята и слезнаха на брега. И там ги посрещна Гадара, един човек, който беше овладан от много зли духове, беше мъчен. И тук ние обикновено такива хора ги отбягваме, за да си нямаме проблеми. Нямаме им доверие, не искаме да говориме с тях, или ги дразниме, или ги нещо караме си с тях, а това още повече ги бесява, когато се разправяме. А вижте какво направи Исус. Как ти е името? Легион. Сега има различни чета, нали? Различни такива информации за легиона. В римската армия един легион се е състоял от 2000 до 4000, а некъде и до 6000 души. Тоест имало е най-малко 2000 демона в този човек, които са го разигравали, гонили са го по пущинаците, наранявали са го, нали, прибирал се така наранен. Но тук е интересно, че демоните познават Исус и знаят кой е Исус. Много човеци не знаят, а дявола знае кой е Исус. И интересно и това, че Исус е мъчител. Ние знаем, че Исус е лечител. Ама тук говорят, че е мъчител, защото те ще бъдат мъчени, те, които не са покорили на Бог. И той ще съди Вселената. И той ще съди живи и мъртви. Ще съди архангели, ангели и така нататък. И те знаят, много добре знаят, те знаят в кого се е вселил Христос. Много добре знаят. И слушах скоро там един едно свидетелство на един брат от една църква, отишъл преди безнум и казал: в името на Исус, излез! А той му казал: няма да излезна. Излез! Няма да излезна. Защото ти крадеш. И аз съм той, дето те накарах да крадеш. Къде ме гониш те? И той се върнал за главата. Откъде знае дявола, че аз крада? Еми, знае. Дяволът знае какво прави. И затова не се покорява. Ние сме свидетели с брат Димитър в Емил Марков, когато дойде Иван Томасянов. Жена му казва: гони го по пущинаците, по лозята, превира се вечер, целият окъсан, наранен. И сена на първия ред. И аз го питам: как ти името? Легион. Излез, няма да излезна. Излез, надигна се във въздух. Изкрещя, рева,
Седна, обърна се към хората и каза: брати и сестри, вие не знаете колко е страшно да ви мъчи зъл дух, да ви мъчи демон. Вие не знаете колко е страшно. Но, за съжаление, един брат пастир беше казал по наш адрес: там гонели някои бесове, да изгонат бесовете от себе си. И аз се докачих и казвам: Господи, нека една нощ този пастир да го помъчи някой от тия бесове. И той в неделя, аз бех на доктор Лонг, долу на Светофара, срещам сестра Минка, викам: на бачо Киро ли ходи? Да, на бачо Киро. Каква беше проповедта? Занимава ни, вика, с глупости. Какви глупости? Цела нощ го е мъчил един демон. Цела нощ. Когато кажеме: изгонете бесовете от себе си, какво говорим ни? Кого хулим? Нас ли? Нас ли хулим? Не беше ли същото и за Исус казваха: чрез началника на Белзевул изгонва бесовете. Чрез началника на Белзевул изгонва бесовете. И аз го казах това, нали, че съм казал: Господи, помъчи го една нощ, позволи на този демон. И те после: ами ти, защо го правиш, ти станеш окултист, не знам какво. Но по-добре е да се помъчи, отколкото след това да отиде където не трябва. Защото следващия случай беше точно с този, който ви казвам. Той дойде у нас и каза: ще ме мъчиш ли? Той усеща, че отначало ми каза: ти ли бе? Ти ли ще ме гониш бе? Тия, които са в мен, те са и в теб. И тия, които са в теб, са от нашите. И аз му казвам: аз сега ще ти кажа кои са нашите. Нашите са Отец, Син и Святия Дух. И когато казах Отец, той изкрещава: моля ти се, не ме мъчи! Моля ти се! Не е редно да се говори за покойниците, обаче ние трябва да говорим истина. Демона молеше и казваше: разреши ми да отида в пастир. И аз се молих, казвам: Господи, защо го мъчи този демон? Защото е бил информатор на секуритате, на романското разузнаване. Той е българин. На румънското разузнаване била информатор и на държавна сигурност. И казвам: защо иска да отиде в... Защото е информатор на държавна сигурност. Разбирате ли къде може да отиде демон? Той е демон на кражба, ще отиде в оня, който краде. Демона на лъжа ще отиде в оня, който лъже. В оня, който лъже. Той там има отворена врата. Там има отворена врата. И какво трябва да правим? Еми да не грешим. Да се оправим. Да се оправим. Да не грешим. Един ден дойде у нас едно момиче и както говорихме, нещо заговорихме за вярата за Бог и тя падна на земята. Почна да пищи, те я сложиха на един стол. Разбрах от родителите, че всеки ден я е тръжкал, прибирала се вечер цялата в рани, омърсени, дрехите покъсани. Но аз току-що бех гледал един филм в Култура. Там се подиграваха, филма беше «Как в Америка гонат дявола». Викам я да видя пък как го гонат американците. Отивам в Култура и гледам там един филм, едно богослужение, евангелско богослужение, докараха едно момиче, то седна на първия ред, почна да се тръжка и то се виждаше, нали, аз се разслезна от демона, погледна я, не казват кой е казал, то седна и се усмихна.
аз реших да използвам това, което видях от филма и това, което знаеме от Марка 16 глава. С името ми ще изгонват бесове. В името на Исус. И когато... Но аз видех във филма, че той е хванат така за главата и гледа, тя си върти очите на така, главата си върти, не иска да му срещне поглед. Но той завърте главата, срещна и погледа и каза нещо. Тук се получи абсолютно същото. Аз се пащам за главата, аз си върти главата. Завърта я към, тя пък на другата. Върти си очите. Накрая успях да я задържа така, в името на Исус напусти. Тя се една и се отпусна и се успокои. На 40-я ден, след 40 дни, дойде у нас и търчи по пътеката и вика: здрава съм, от тогава до сега не съм паднала. Но какво става? Дявола не седи мирен. Понеже са я водили при Ванга, и Ванга им казала, че това техната дъщеря ще оздравее, когато се ожени, почне да води полов живот, тогава вече се освободи. И понеже аз я заведох на църква, дадох едно евангелче, викам, това е пътя, Господ те освободи, ти трябва да спасиш душата, трябва да вървиш в Божия път. И тия нейни родители отишли при баща ми и му казали: твоя син е водил дъщеря ни в некоя евангелска църква и там тя е блудствала и затова е оздравяла, защото Ванга каза, че само тогава може да оздраве. И баща ми, привирам се, как можа да сториш такова нещо? И аз казвам, а ти познаваш ли сина си, ви ти мен не ме ли познаваш? И ти отишъл ли си в една евангелска църква да видите там какво правят? Тия нейни роднини знаят ли какво стават в евангелски църкви? Там да не е бардак евангелската църква. Баща ми ми повярва. Обаче духа се върна в момичето. То пак почна да препада. И сега търси помощ. И беше отишла при баба Мара Димова в нейната къща. Впрочем, не беше отишла, аз бех отишъл. И по едно време тя пристига, застана на вратата. Нали тук става дума и за иконите, и за картините, защото ние всичко е идоли, ама не е идоли. Баба Мара е 50-та християнка от момиче приела и Святия Дух, имаше и тълкуване, имаше видения, когато пастирите се събрали там да говорят кои ще влезат в небето, че само 50-ници ще ли да бъдат, защото които говорят езици, там горе в небето се говори на други езици и това баптисти, методисти, конгрешани, те няма да влезат. И в този момент сестра Мара чува гласа на Святия Дух и иди кажи на пастирите: това е моя лична привилегия. Вие ли ще определяте кой ще влезе в Небесното царство? И тя им казва и те се стъписват. Само те ще бъдат, нали? Само 50-ната църква, а ония всичко въпада. И аз го вярвам, че това е от Бога. Това е моя лична привилегия. Нема една дума излишна. Вие ли ще определяте кой ще влезе в Небесното царство? И по-късно, когато почина сестра Костадинка Панова, същата нощ, когато тя е починала, аз сънувах сън, че тия пастири, които определят кой къде ще бъде, нали, кой ще бъде спасен, стоят на площада на авиацията, отгоре на моста. Сестра Костадинка е при тех, аз някак си духом ги гледам от въздух. И по едно време сестра Костадинка, както стоеше, изведнъж дрехите й блеснаха, станаха бели, почнаха да светят и тя тръгна нагоре във въздуха и почна да лети нагоре. Отлетя горе и отзад един облак две католически монахини
я прегърнаха и я скриха зад облаци. А той брат пастир, дето определя кой къде ще влезе, в съня, нали? Казва на другите пастири, братя, ние май няма да може да отидеме там, дето отиде сестра Костадинка. Май няма да може да отиде. А защо май няма да може да отиде? Защото Костадинка е посветила живота си на Бога. Аз я срещнах на времето в Петицата и казвам, чух, че си била в Америка да учиш за дякониса и каза, брат Петре, наистина отидах в Америка да уча за дякониса. Но студентите, 70% от студентите не вярват, че Исус Христос е възкръснал. Това са бъдещите пастири и дякони и дяконици. И аз реших, връщам се в България да не си погуба душата. Да не си погуба душата. И тая жена е посветила живота си на Бога и Господ показва къде отива. Защото между нас има хора, които ги агитират свещениците, че само православните ще бъдат. Или пък само баптистите, защото баптистите, нали, така се кръщават. Или само еди кои са. Не вярвайте на думата само, защото Исус казва, на всеко място в Конгрешанска, Баптистка, Методистка, Православна, Католическа църква, където са събрани двама и трима, аз съм между тях. Аз съм между тях. И имам и други кошари. И ще ги събера и ще станат едно стадо с един пастир. И когато се говори за такива кошари, православните свещеници, това е нашата кошара. Всички евангелисти и католици трябва да станат православни, това е нашата кошара. И кой ще бъде? Вселенския патриарх, пастир. Кой ще бъде пастир? Исус. Исус ще бъде пастир. Един брат ми каза, че попитал там неговия свещеник. Добре де, тия държави, Норвегия, Швеция, Финландия, Дания, те са такива протестантски държави. Там няма, тук има, нали, може да има някоя православ. Там няма ли ни един от тия норвежци, шведи, финландци да се спасат? И вика, ще се спасат, само че трябва да станат православни. Иначе не може. И кой определя кой ще се спаси? Аз съм свидетел. Открито ми е и вярвам, че от Святия Дух. Георги Тодоров е в небето. Пастир Георги Тодоров, който излезна от затвора и почина. Господ ми говори, че той е прият в небесното царство и ангелите са го посрещнали с арфи, мъченик за Христовата вяра. Абсолютно съм сигурен за Димитър Мишев от Конгрешанската църква. Господ ми го показа в бели дрехи. И сестра му ми казва, сега мога да кажа. Той се е грижал за едно сираче. Кръгло сираче. Той се е грижал. Той го е издържал. Той го е възпитал. Завършил висше образование. Оженил се. И почнал работа и до там. Това негово дело се нарича праведните дела на светиите. А тия, дето викат, Димитър Мишев е конгрешан и той няма Святия Дух, той няма да влезе в небесно от цар. А Господ ми го показва бели дрехи, облечен като с едно дълго вало, такова едно момче го държи. Това момче, дето той се е грижал за него. Знам за православни християни, на братовчет на първи братовчет на баща ми, Никола Велев. Сънувам сън, че на Света Троица манастира е дошъл Исус, настанало е съда, той седи на трона, Димитър Велев отива, стои пред трона, съдята слиза от трона, отива при него, подава му ръка и му казва, радвай се, Димитре, ти спечели вечен живот.
И аз на другия ден си отивам и питам там роднините, имаме той, радвай се Никола, извинай. Абе Никола, вели жив ли е? Ами вика преди два дена почина. Човека е намерил личен живот. Не зависи дали си православен, католик, баптист, методист, конгрешанин. Дали си християнин, братко. Дали си християнин, дали приемаш да ядеш от Неговото тяло, защото Исус казва, който не яде тялото ми, няма дял с мене. И когато почина Людмила Живкова, една нейна приятелка ми каза, че я е сънувала и е казала, и аз вярвах в Бога, вярвах, че Исус е Син Божий, но никога през живота си не съм се причастявала. Не е яла от тялото на Исус, не е пила от кръвта на Исус. Какво казва Исус? Който не яде тялото ми и не пие кръвта ми, няма дял с мен. Затова не се притеснявайте. Знам, сега ще кажете, аз съм недостоен. Има ли някой достоен? Библията казва, че има само един и това е Исус. Всички сме недостойни, всички се отклонихме. И така той бях напусна тялото на гадаринеца и попита, може ли да не ни хвърляш бездната? И как така някои тия братя адвентисти казват, няма бездна? Няма бездна. А тук какво пише? Не ни хвърли бездна. И той каза, може да отидете в свините. И свините отидоха, сурнаха се из равнината, издавиха се и гадаринци дойдоха и помолиха Исус да си отиде. Защо? Ми защото загубиха свините. Загубиха си свините. И после в юдейската война Йосиф не казва кой е града, но казва, имаше един град на Галилейското езеро, където римляните избиха цялото население и оставиха само един човек. И аз вярвам, че той човек е той, от когото излезоха бесовете, за да може да остане да свидетелства. Защото само един човек в този град го прие. Другите казват, махай се, не ни трябваш. Махай се, не ни трябваш. Така че, ако сте имали, ако сте били обладани или сте имали такива проблеми, не се притеснявайте. Затова Господ е дошъл, за да ви освободи. Ние ще се молиме, но искам да ви кажа, че тази нощ имах едно видение, че има, между нас ще дойде човек, ако дойде, нали, който има образование на лявата плешка, ако му е неудобно да каже, нека след като свърши службата да ми каже, трябва да се молим за него, за да се стопи това образование. Имаме тук един брат Димитър, който също го мъчат дяволите, няма да се чудиш. Трябва да се молим да бъде развързан, защото да бъде свободен, това е нещо чудесно. Свидетели сме, нали, тук има една сестра, нейния син имаше някакви проблеми, искаше да скача от 8 етаж, молихме се, Господ го освободи. Има и други, които са били освободени. Така че този пример ни се дава, за да знаем, че Исус е универсален лекар. И той, който развързва, освобождава и изцерява. Може би ви звучи така, нали, горделиво, че апостол Павел казва, че Христос трябва да се всели в нас. Как се вселява? Ами с това слово. Словото, което ви говоря, какво е? Дух! Дух и истина. Ако това слово е в нас, дявола знае много добре. Той знае кои сме и какви сме. И затова започнах, но се отклоних за сестра Мара, когато бех при нея и това момиче дойде и застана на вратата на сестра Мара, срещу вратата има една е толкова голема картина
Исус Христос, Гесиманската градина, на един камък, моли се, нали, луната грее така, виждали сте сигурно тази картина, и това момиче, като застана на вратата и като погледна картината, закова се, изпищя и падна на земята. И аз отивам над нея и казвам: дух на епилепсия в името на Исус, напусти тялото й. Няма да напусна, защото сме двама. И двамата напускайте. А той говори от устата й. Тя е на земята. Махай се от тук, защото като те ударя, ще те залепа за стената. И там имаше няколко сестри. Мисля, че тая сестра беше снаха на брат Костадин Томов. И други сестри викат: брат Петър, не, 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 не дай, вика да ме пострадаш. Абе, не бойте се, бе, той е лъжец, бе, как ще ми залепи за стената? В името на Исус ти заповядвам да напуснеш тази душа. Вън! Той спища и се надигне, и изправи се. Обаче, като тръгнахме оттам, точно при Раковска и Дундуков нагъла имаше такъв магазин, показен магазин. Тя полетя към витрината да падне и аз я хванах и заповядах на този дух, защото той отново се връща, иска да я удари, и тогава брат Иван от Герман казва: спри, спри! Защо, бе? Много властно вика, тук на ухото ми говори некой. Кажи да влезна в теб, кажи да влезна в теб, кажи да влезна в теб. Разбирате ли какво става? Кажи да влезна в теб. И аз докато се разправям с него, тя побегна, мина през Раковска, пред операта, и той закова се там. И така това момиче беше освободено отново. Започна работа в Столник, но след няколко месеца духа се върна отново. И я питам: какво направи? Ами вика, там правим едни смески за кокошките и жените, дето работят, всека вечер по малко смески в един плик си слагат в чантите, и чантите, и чант навънка. Един ден и аз реших да взема малко смески и да си сложа в чанта. И когато сложих смеските в чантата, духа ме нападна и аз върху смеските щех да се задуша там. Какво означава това? Такъв човек, освободен от такъв демон, не може да краде вече. Ако краде, духа ще се върне. Какво казва Исус? Като излезе злият дух от човека, отива в безводни и пусти места и не намира покой. И се връща в къщата и поглежда. И като види, че къщата е пометена, чистена, очистена, изгонени са злите духове, но е празна. Тогава отиват да довежда още 7 души, 7 такива зли духове, влизат в тая къща и състоянието й става 7 пъти по-лошо. Състоянието й става по-лошо. И затова ние говориме: да, ето, ще се молим за тебе, Господ ще ти цели, но след това ти трябва да промениш живота си. Какво трябва да правиш? Вече да живееш по дух, а не по плът. Да ходиш по дух, да четеш Словото, да вярваш, да се промениш. Ако до вчера си крал, трябва да спреш. Ако си лъгал, трябва да спреш. Ако си бил информатор на държавна сигурност, трябва да спреш. Защото не спреш ли, няма да получиш царена. Или ще се върнеш обратно. В една проповед слушах на една конференция, пастир Йонке говореше по същия въпрос. Ако освободен от бесовете човек се покае, новороди, кръсти, нали, в името на Отца, Сина и Святия Дух, кръсти се и живее духом и не ходи по плата, по дух, демона пак ще се върне. Ще надникне там, в тая къща, и ще каже: Исусе,
Пардон, сбъркал съм адреса. Защото в тая къща ще живее Исус. Ще живее Исус. И затова нека се замислим за тия думи на апостол Павел. Да се всели Христос във вас. Да се всели във вас Христос. Той да живее. За Него да мислим. За това Слово да мислим. И ако това Негово Слово пребъдва в нас и ние пребъдваме в това Слово, каквото и да поискаме, ще ни бъде. Това се иска от нас. Не е нещо тежко да правиме, да строиме, защото хората мислят, трябва да построи манастир, да построи църква, да построи чешма, мост, нещо да направи, та Господ да му разреши да влезе в Небесното Царство. Каквото и да направи, ако Словото му не пребъдва в нас и ние в Него, празно е нашето жилище. И трябва да вярваме, ето това, което казва, да се замислим, това, което ми каза на времето Стара Костадинка, 70% от студентите не вярват, че Исус е възкръснал. А какво казва апостол Павел за тези, които не вярват, че Исус е възкръснал? Ако няма възкресение, празна е нашата проповед. Празна е и вашата вяра. Защото има хора, които вярват, че Исус е бил философ, учен, учител и така нататък. Но не вярват, че е възкръснал. Обажда ми се един полковник от НСО там, Национална служба за охрана. При него са идвали наши брата и сестри да ме клепат, а той ми е приятел. Вие разбирате ли какво става? Отиват при... Тогава беше майор. Или и ме клепат. Там и говорят и той събира с мен. И ми е приятел. И ме кани от тях. Да си говорим. И ми се обажда по телефона. И казва. Брат Петре, научи ли? Какво бе? Какво бе? Сашо, Александър ли? Но научи ли бе? Намери ли са вика... Крака на Господ Исус Христос. Ма как са го намерили? Ама вика, показаха го вика по телевизията, бе. Един крак, кости, забит един пирон, вика, такъв, нали? Кумашки пирон. Абе, Сашо, ти вярваш ли? Вярваш ли, че Исус е възкръснал? Ми вярвам. Е, как ще намерят крака на Исус, бе? Вие разбирате ли това наш народ колко вярва? Ако не вярваме във Възкресението, празна е нашата вяра. Пита там един, имена да не казвам. Голем професор. Вярвате ли точно на Възкресение? В Исус Христос на Възкресение. О, разбира се, Исус Христос е велик учител. Той е по-голем от Мохамед, от Махатма, Ганди, от не знам кой си. А вярвате ли, че е възкръснал? О, не, това е легенда. Той човек вярва. Не вярва. Не вярва. И малко е трудно да повярваме. И този... Стоил беше певец в една православна църква и свещеника там от тая църква ми дойде на гости. И аз му разказвам за някои изцеления там на една сестра. Бог е изцелил от рак на стомаха. Но преди това тя нямаше деца 7-8 години. Ние се молихме и Господ направи така, че тя роди едно момче, едно момиче. И аз му го разказвам това, как сме се молили, какво е било. И той вика, абе я не ми говори тия работи. Аз знам как стават децата. И се усъмних, че вярва. И накарах Стоил после да го попита. Я пити това свещеник, вярва ли във възкресението на мъртвите? И той го попитал, той му казал, Стоиле,
Ти си интелигентен човек, завърши си семинария и духовна академия. И как мога да вярваш? Не видиш ли къде ги фърляме там в калта? Как ще възкръснат? Завършил е семинария и духовна академия и не трябва. И е интелигентен човек. И той изстоил царство му небесно, вика, е, кажи ми сега как да ме имам доверя. Той човек не вярва, че Исус е възкръснал. Е, как ще проповяда на хората? И какво ще им проповяда? Но, пак от друга страна, той се хвалеше, този свещеник, че Бог много го е благословил, защото е спечелил от тотото. Ама аз не знам дали Бог го е благословил и друго е благословил с тази печал. За съжаление, има един, Сашо го познава, Горна Оряховица, пастир, който пък спечели от лотарията. Голяма сума от лотарията. И слава на Бога, слава на Бога, в един от Вселенските събори е писано, християнин да не се занимава с хазарт. Това е дело на дявола. Запомнете го ние, които играте хазарт. Това е дело на дявола. Какво е хазарта? Да обереш другите и ти да вземеш част от печалбата. А он е дето организирал хазарта, обира народа. Стото народа не иска да работи, а иска да спечели по този хитър начин. И така гадаринът беше развързан, освободен и дойде при Исус и искаше да отиде с него. Но Исус му каза, не, върни се от дома си в къщата си и разкажи в целия град какво Господ ти стори. Какво ти стори. Тоест, когато един човек бъде развързан, когато бъде освободен от каквато и да е болест, от каквато и да е напаст, той трябва да свидетелства. Причината поради това, че много от болестите се върнаха на някои хора, това е, че те не дойдоха да свидетелстват. Те не дойдоха в църквата да прославят Бога. Не дойдоха. И там в Римляните пише, като познаха Бога, какво направиха? Не го прославиха. Страх е да прославят Бога. Страх е да кажат слава на Бога. Верно е, че малко механично се прави в 50-ната църква и някои се дразнат от това, но они отивам в баптистската църква и казвам слава на Бога. Те се дърпват. Ти сигурно си от 50-ти. Към не съм, аз съм християнин. Е, какво, като казвам слава на Бога, какво правя? Какво се плашите от това да кажете слава на Бога? То може да стане повод за благовестие. Казва се в блака и казваш как си? Слава на Бога. А ти вярваш ли Бог? Ми вярвам. Аз съм имал такива случаи, когато казвам слава на Бога и те питат, вярваш ли Бога? И вярвам. Така с един военен говорихме по облака, с други сме говорили. За съжаление, некои атеисти, като им кажат слава на Бога и те бедат като жилени. Отивам в стола, седнах си там на стола, почнах да си обядвам. И идва един колега там, нали, приятел ми е, вика, мога ли да седна на твоята маса? Вика, масата е на стола, не е моя. Тя е свободна. Не бе, ама ти седиш на тази маса, мога ли да седна при теб? Слага си в тавата, слага си това, чините. И вика, как си пешо? Благодаря на Бога, слава на Бога, жив и здравствен. Какво? Бомби! Взема си чините отново, служиш си, ставате и отиде ча на другия край на... Абе, Цветане, чакай бе, нема да те охапаме. Не, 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 Бог не искам да чуя за Бог. Защо не искаш да чуеш за Бог? Защо? Страх те, нали? Но той те чака да те намери, да те спаси. Защото си научен, че Господ дебни хората като полицай и като сгреши нещо и ги удра. Той ги търси, за да ги спаси. Търси ни, за да ни намери, да ни спаси и да ни подари вечен живот. Ние не си даваме сметка. Какво значи вечен живот?
Когато стане явно, тогава ще разберем истината. Сега не я разбираме. Сега вече живота, но то нещо така отвлечено некъде. Тогава ще видим разлика между тия, които ми служаха и тия, които не искаха да ми служат. Тогава ще видим разлика. И затова нека да бъдем от тия, които му служим. Как може да му служим? Ние не сме пастири, ние не сме завършили богословия. Знаете ли колко сериозна работа има за християните? И тя се нарича молитва. Молитва. Молитва за мен, за съседа ми, за роднините ни, за децата ви, за внуците ни. Тук е страта Менушка, къде отиде? Панчо, нема ли я? Нали мога да го кажа това за Теменуша? Докарват един младеж, катастрофирал, потрошен. Катастрофирал, потрошен, в Исул работи медицинска сестра. Татуиран тук на гърдите Света Богородица с младенеца и с автомат, с шмайди. А орела в кърп. Но това не е Света Богородица. Това е нещо друго. Може да е детето, но това не е... Може и това да е станало причината за тази катастрофа. И тя го пита, вярваш ли Бога? Не. Родителите вярват ли? Не. А искаш ли да ти дам малко светена вода, да те поръсна светена? Ага, да, да, може. Значи от светената вода може да си пине. И никой не вярва в вас. Баба ми вярва. Затова момченце си останал жив, защото баба ти се моли за теб. И затова твоя приятел е загинал, защото там нема кой да се моли за него. Не вярва баща му, майка му, бабите, дедите не вярват, кой да се моли за него? Нема кой да се моли за него. И затова си оцелел, защото ето, бабите какво могат да направят? Внуците в постоянна молитва. Роднините, близките, направете си един списък, сложете го и се молете. Вие знаете, че днеска е задушница, трябва да кажем 2-3 думи и за това какво трябва да правим с покойници. Трябва да ги учитам. Днеска ли е? По погрешка, от някъде съм чул, но по интернет се оказва, че е на 2 март. На 2 март? Да, на 2 март. И аз чувам от налево на десно, днеска е задушница, вие. Днеска е сретение, Господне. Както и да е, нема да говорим по този въпрос, само това. Две думи само. Трябва да ги почитаме нашите покойници. Деди, баби и така нататък, да държим корена си, откъде идваме, кои сме, какви сме и така нататък. Но не можем да ги призоваваме. В Лаодикийския събор, мисля, че има такава заповед да се почитат покойниците, но да не се призовават, защото това води към окултизъм. И ако викаш дедо си, баба си и някой друг, ще дойде един дявол, ще се представи на дядо ти, ще чуеш неговия глас, ще поведе и ще унищожи. Хляба е тялото на Исус, а кръвта е Христовата кръв на Новия Завет. Лилия, 5-годишна, рак по тялото. Родителите й са вярващи българи в Германия. Леле, 5-годишно дете, ракови образование. Брат Пламен и Церение на кръста. Той скоро изпрати майка си, може да е понастинал. Брата и сестри, да се помолиме за Ренета, Бог да помогне да се свести и опомни.
Тръгнала е по много лош път, сестра в Господа. Лошия път не води към добро. Брата и сестри в Господа, сестра Тинка Колева от Русе, моли да се молим за сини Атанас. Има здравословен проблем. Може би това е човека с бучката на плешката. Не знам, ще се молим за Атанас, Господ да го изцери. Нали, тая сутрин имах такова откровение, че има един мъж, който има на лявата плешка бучка. Трябва да се молим и Господ ще я махне. Също моли за Валентина. От Нови Искър, 14 годишна, блъсната от влака с хематом в мозък. Бог да се намеси за нейната, за нейното възстановяване. Амин, ще се молим после отдела. За освобождението на внуците ми, Александър и Михаил, които са ученици, псуват, бият се. Александър е с проблеми в училището. Бие се и ще го изключат от училище. Те са на дъщеря ми. Крадат ми парите. В тях се е вселил демон. Помолете се за тях, за моето спокойствие. Това е бабата. Ние се молиме, но тия деца, ученици, младежи, щом пишат, нали, пият, псуват, крадат, дали са кръстени, дали са водени на църква, дали им е говорено. Нас не е страх да кажеме на близките си, да ги поканиме на църква и като дойде после злото, моля ми се, молете се. Ние се молиме, обаче тия деца вярват и мен не вярват. Не може те да се бият с децата, да крадат, да лъжат, да псуват и да бъдат християни. Не може. Ние се молиме за тях. Господ да се смири. Ама майки, баби, къде сте? Защо не водите децата на църква? Защо? Еми, когато пораснат, те да си решат дали да ходят, дали да не ходят. Ако децата искат, вика, да учат вероучение, нека учат. Ме децата няма да искат да учат и на училище не искат да отидат. Ако ги питат, искате ли да отидат на училище? Ме няма да отидат. Това зависи и от родителите. Да подкрепим в молитва сестра Русица за сина и ангел Господ да му даде пълно покаяние и да го освободи от хазарта и напълно да и от цигарите. Сестра в църква. Вие знаете, ангел имаше проблеми, той беше спортист. Мисля, че чупи кракли какво беше, събрахме тук пари, дадахме му 1000 и колко лева за операцията, оправи се. Какво трябваше да направи ангел? Да дойде тук и да каже мерси. А той е тръгнал да играе сега хазар. И доведи го тук, бе, сестро. Доведи го. Доведи и дъщеря ти. Нали пишете бележки? Ангел може ли да ходи? Може. Йонка може ли да ходи? Да се молим за Йонка. Ами Йонка да дойде тук. Млади хора са, ние с брат Димитър сме вече към 90, той е над 90, аз отивам натам. Ние може да дойдем на църква, те са младежи, не могат да дойдат на църква. Бележката, молете за сина ми и за дъщеря ми, Бог да ги благослови. И ще ги благослови, като дойдат тук. Айде да ходят на друга църква, но те не ходят. Те не ходят. Братя и сестри, благодаря на Господ и на всички вас, че се молихте за Николай.
Той беше в болницата за гастрита и много по-добре. От четвърта степен е на втора степен. Благодаря на Бога, че бактерията я няма. Минута. Но да се молиме за неговото пълно изцеление, защото той единствено то е единствено от Бога, сестра Цветанка. Амин. Да бъде според вярата на сестра Цветанка. Господи Исусе, моля те и цари и освободи Васил от страшната болест. Милост за Васил Боже, милост и за моята Кристина. Боже, на Тебе се надявам, на Твоята милост, на Твоята помощ. Спаси ни Боже, сестра Розалия. Сега се сещам, че той е човек, който тая сутрин имах видение, че има на плешката Буцо образование, говореше по адрес на некакви сестри, осъждаше ги. Затова ако е на сестра Тинка от Русе, се обади. На сестра Тинка е психически болен. А, детето е, той може да се говори. На сестра Тинка е измахни. Ето, да се молим и утре ще ви нося. А, за него? Да, това е на сестра Цветанка. Да се молим, утре се са. Добре. Утре ще ви пътувам. И ще ги занесеш. Да. Ами Господ да го докосне. Димитър Ярчев, молитва за работа и задължително вероучение да се молим в България. Брате и сестри, моля, помолете се за Димка, млада жена, болна от мускулна атрофия. Наследствена болест, при която човек бавно става пълен инвалид. Тя живее в село на остров Родос и вярва, че Исус Христос може да изцери. Благодаря ви, сестра Мария. Това са бележките. Ако има някой да прослави Бога, имате думата. Кажи се. Значи ходих на една църква, имаше един брат от Англия. И аз казах на този брат да ми се помоли, защото имам шум от ушите. И вечерта не можах да разбера точно как е. Обаче сутринта като станах и като отидах на църква, към благодаря и искам да прославя да дам слава на Бога, защото сега съм супер изчилена. Слава на Бога. Ми, добре. Изчезна това шума на смущението. И аз не можех да стоя на стол. И нещо му казах, брат Марс, обаче аз не мога да седна на стол. Нещо ме пречи. И му каза какво ми преди. Моли се и слава на Бога, си я си на стол. Е, благодариме на Бога. Ами аз искам да прославя Бога. Миналия петък бях много зле. Миналия петък. Да. Ама направо си бех труп на леглото. От един път нещо ми стана, взе да ме тресе, главата ме болеше и моя мъж се прибира и вика, какво ти? Аз вика съм навънка, тебе грипът е пона и аз викам, не съм болна от грип, не съм болна от грип, не го приемам и се молих на Бога. Не го искам това грип. Ден, ама бях, просто не можех да мръдна. И на другия ден, в събота и неделя от прибрат Павел, трябваше да сме в НДК-то и аз казвам, Господи, помогни ми да живея с вяра, защото нали в Библията пише и в последно време, когато дойде човешкият син, дали ще наведе вяра. И аз казвам, Господи, искам да живея с вяра. Приемам изцеление, Господи. Ти си казвал, че там на кръста на Голгота преди 2000 години в Твоите рани ние сме изцерени. Господи, вярвам, приемам изцерение. Искам утре сутринта, като стана, да бъда съвършено изцерена. Амин. Господи, бях напълно изцерена и събота и неделя до ден днешен. И другото нещо, за което искам да прославя Бога, е тук, от сигурно от 2-3 месеца тук, е точно тук, ми беше излязла една бенка. Кафява бенка. И аз така чисто ми тече носа, нали, като се моля сълзите, какво, викам, Господи, това чула съм, че
Ако го раздразниш, може и нещо лошо да ти стане. Защото има такива хора, които дори умират от това, ако ги разчопиш. Има, да. И викам, Господи, искам това нещо тук да се махне, да изсъкне в името на Исус Христос. И точно през тая неделя, нали миналата неделя, викам на моя мъж, скъпя, бе, тая бенка, викам, молих се Господ да я махне. Викам, бе, нещо сухо, нещо усещам така, като се мия. Той вика, ня пипай. И аз ня пипам, така малко, нали, страх изпитва. И след 2-3 дни пипам, няма ни бенка, нито нищо. Благодаря на Господ, живе Господ. Ами според вярата, да бъде според вярата ми. Да. Другото нещо, което искам да те попитам, не знам какво да кажем на една жена в старческия дом в Дървеница. С отворени очи всяка вечер виждала как се разхождат деца в бели дрехи и някакви други работи и аз сега не знам какво да й кажа. Все си мисля, че има видения, че Бог ти дава да види. А коя е тая жена? Еми, тая жена не е към нито една църква, но си е дала десятък в адвентната църква. Но не е адвентистка, но там е давала десятък. А, там си. И тя сега много е притеснена от тия работи, които вижда, нали? И аз си викам, ми сигурно имаш някакви видения, нали, тя вижда. Еми ви сега, тия видения трябва да имат някакво значение. Ако видението или съня не е за вразумяване, не е нещо да ни просвети, да ни отвори очите, да разбереме нещо, а ние не знаеме за какво става, за кого ги виждаме тия работи, не може да е от Бога. Затова говорим и за тия видения тук, където ги моля братята. Некой път казва, бе, виждам нещо, ама то е такова като нищо. Това не го казвай. Това, което от Бога е ясно и точно. Това видение, ето аз сутринта имам видение за един човек, че на лявата плешка има образование. И това образование се молиме да се махне. Ясно и просто. Нали? А тя вижда разни деца с бели дрехи, въртат се от тук, от там. Какви сте бели? Какви сте деца? Маса, като трапеза, нещо там, нещо... Ами да се моли Господ, ако от Господ да и се изяснат тия работи, да се дават, защото казва, Господ дава ясни видения. Да. Ясни, нали, не дава да обърква хората, а им дава да им просветне, като ти заде някакво видение и ти, примерно, се чудиш нещо и ти разбере за какво става дума. Господ ти открива, че това е така. И нали? Другото нещо, което не помоли тази жена, казва се Марта, ако искаш да си я запишеш в твоя списък там... Нали? Ами добре, после ми я дадеш, защото... Тя до, не знам, до... Ще се молиме за нея. Да, трябва. Трябва, не се знае. Много години са изимали десятък от адвентната църква в старческия дом. Ма нищо бе, няма значение. И не искам да кажа, и сега тя от известно време дъщеря и не е работила и дъщеря и взима пенсията и тя не може да дава нищо. И тези, Господи, прости ми, нали, това матка, помоли да покажа. Ама ви сега, няма да... Просто те много я нападали, там не знам какво е правили, измъчвали я по някакъв начин, за това, че тя не давала да си десятък. Вика, направо място не мога да си намеря от тия хора, не знам какво да правя. Затова, че не им дава десятък. Еми хубаво да е, ама нейните деца там не им дават парите, как да даде десятък? Еми да се молим Бог да разреши този проблем. И как ще разреши, че им каже, това е положението, нема десятък и край. Седнала на вратата една жена с патерица и плаче. Седнала до вратата отвънка. Какво бе, сестро? Ами вика, щом дойде тук на църквата и още в това, кога ще ти дадеш десятъка? Аз вика, взимам 130 лева, такава, каква е, за инвалидна пенсия. Еми, не ми стигат парите. Не ми стигат, и реве. И аз викам, пред Бога приемам тая отговорност. Аз, Петър Велев, те освобождавам от десятък. Кажи му на Виктор Вичич, че от днеска десятък няма да даваш. Кажи му и си влиза в църквата, пак ако иска той да те изгони. Нали, Стара Загора, който дава десятък, му разрешават да участва в Господна трапеза. Който не дява, може да участва в църквата, в службата, но няма право да взима. Знаете ли какво правят тия хора си? Утре Господ ще им каже, бе вие кои сте да ми
забранявате на децата тук да, да участват в Господа. Кои сте вие? Какви сте? Моето тяло, моята кръв продава ли се за десятъци? Нека ме чуят там от Стара Загора. За десятъци ли се продава? И Панчо ще го цитирам от Франция, като беше глада тук по времето на Луканов, казал на пастира: българите гладуват, си пращам десятъка там, и той вика, си промени отношението веднага към мен. Еми, променя си отношението, защото десятъка парички. Така ли трябва да бъде? И не трябва. На тая жена, на тая жена, там тето е в това, църквата трябва да й занесе там да й даде десятък. На тая, дето е патериците на вратата на Бачо Киро, църквата трябва да й даде да й плати там тока и водата, а не от нея. Една жена станава долу на зъбчето и пита: пенсията ми е 27 лева, колко десятък да дам? И там беше дошъл един директор на Библейския институт. Е как колко? 27? И като тръгна да излиза, аз исках да го пресрещна там, а той излезе от другата врата и духна на там да му кажа: до там ли сте докарали? На тия 27 лева, на тая жена с 27 лева пенсия. Ме ти трябва да бръкнеш малко и да й дадеш на нея, а не тя да ми дава. Но това е положението по църквите, това е. И за това казвам, няма десятък новия завет. Може да ме хулят, може да хвърлят камъни, Панчо е сънувал, че по мене хвърлят камъни там, но не са ме ударили, да, навел съм се и камън кай пробучал по край мен. Ще хвърлят, ще хвърлят, никъде в новия завет не се говори за десят, никъде. Ама там в този Аврам даде десятък от войната там, от придобитото. Ама даде ли десятък от това, дето е работил? Ама Аврам кога жива? След 9 септември. След 9 септември ли жива? Защото от 9 насам десятъци, нали, давайте българи десятъци. Не знам преди 9 дали е било така, брат Димитър. Така ли беше в евангелската? Никой не се дава. Кой колко желая, бе? Ето, кой каквото дарение иска да даде. А защо им трябва тия десятъци? За кво? Знаеме за какво. Да си купат такива луксозни коли, да парчат по конференции, да ходят по Австралия и по Корея и по Япония на конференции, да се разхождат от десятци на бабите. Но да не спаднеме па в другата крайност, да ги съдиме, но ние трябва да говорим истината. И апостол Павел казва, по-такива, по-добре такива ги изобличавайте. Знам, че ти ли ще ми съдиш, ще ми кажат: не те съда, а ти казвам, а ти изобличавам, не те съда, аз няма да съда. И слушайте съди. И слушайте съди. Раздават там, в Стара Загора, в една църква, и сега имат сън, че утре ще умрат, че други ден ще умрат. Няма да умрат. Раздават въпросници и на този въпросник трябва да отговориш. Трите имена: место работа, место живеене, брутна заплата. Сигурен съм, че трите точки не ги интересува, но брутната заплата ги интересува. Брутната заплата ги интересува. За какво им са тия тая информация? Ако беше преди промените, тая информация ще да дойдат в предприятието и да те изсвърлят от работа. Да те изсвърлят от работа. Казвам го, защото съм го изживял. Отидахме в една евангелска църква с сестра ми, на вратата пастира ни пита: брат, къде работите вие? И аз с всичкия си акъл предадох сестра ми и себе си и казвам: ами сестра ми работи в Радио София, аз в 6 септември. Ама много хубаво, браво, браво. Браво, браво.
След два на една сестра ме изфърлиха от радиото, а мен от 8-ми разряд ме направя на втори. Браво, браво! Но ние сме наивни християните. Какво го интересува къде работим? Това ли е най-важно? Вместо да ми пита, вие вярвате ли в Бога, новородени ли сте, кръстени ли сте, къде работите? Колко ви е заплатата? Така, ще се молиме сега, ако има някой по-особена нужда. Васил, как е, Васил? Почва ли да яде по-малко? Играх по кръвното много и затова не може да дойде. Може ли да се помолим за един човек Яворна, близка моя Явор. Приятелка, в безсъзнание, не може добре, да се събуди. Добре. Бог да го върне от смърт към живот. Искам да благодаря. Чиниш се молище за мене на два пъти. Аз съм с болките в вратните прещени. Това беше края на месец септември, някъде към 24 септември. Цялото лято бях на село и се върнах. Беше топъл, горещ ден. Къщи се прибрах и скъпах се, разпорих прозорци и вентилатор служих и съм заспала. И като се събудих, бех цялата схваната. Не можех да си дигна главата, не можех да завърта. В никакво положение обадих се на лекарката. Тя нямаше в момента час, определи ми час по 25 на 1 октомври. През това време каза да си мажа главата там, ще с някакъв ремик, дикол, фенак или какво беше. Един-два туби смазах. След това отидах при Лея. Пред имена снимка правиха, каза, че шипове имало, които ще се възпалили. Приписа лекарства, присписа още кремове за мазила. Това беше октомври месец. Редовно си идвах тук на църквата. Носих си забравка, слагах тук, да бъда осветена, слагах нощно време. В общата молитва се надявах, че Бог ще изцели врата ми. Обаче нямаш през... Това беше цели октомври. Ноември дойде, пак се обадих на лекарката, че няма подобрение. Приписа пак нови лекарства. Не и не. Продължава болката, се засили. Това вече беше 1 декември. Аз и се обадих, че много боли. И тя каза, няма да излизаш навън, ще стоиш вкъщи, защото студа усложнява нещата. Ставите. Спрях вече да идвам тук на църква. Тогава се обади сестра Розалия, обади се сестрата Менушка. Да пусне ми ли бележка за тебе? Викам, о, как ще пускате бележка за мене? Аз викам, не съм редовна на църквата, лятото ме няма, ето сега не идвам. Не, убедиха ми и двечките, че трябва да се молите за мене. И аз благодаря от сърце, че вие се молите. При първата молитва нямаше подобрение. Във втората молитва, сутринта като станах, изчезна силната болка, която беше в дясната половина на главата ми, спря и главоболието. И се почувствах много добре. Бях щастлива. На момента започнах да забравям, че съм била болна. Това беше, продължи към 10-12 дни. И от този ден, от 28 се върнаха болките пак. Но не на същото място, а някъде по-ниско, така към гърба, от врата надолу. И движа главата нагоре и надолу, без никаква болка. Обаче на страни не мога да живя. Нещо ме притиска и боли. И след това ще ви помоля. Пак да се помолите за мене. Добре, добре. И да се помолите, аз чета Божието Слово. Прочетах, прослушах проповедите, разбрах, че трябва да се моля. Аз не съм престанала да се моля, както съм повярвала, макар и късно на стари години, но нека по-късно, отколкото хиджидет, казва една българска поговорка. Чета Божието Слово, но чувствам и аз сега ви моля да
Бог да ми умножи, да ми укрепи вярата. Чувствам, Амин. Че вяра не ми достига. Вяра не ми достига, че ми липсва. Защото вярата е Божия сила на спасение. И докато сме живи, нека да славим и да хвалим Бога. Защото след като Бог затвори, смъртта затвори нашите телешни очи, ние няма да можем да се молиме. А в Псалом 115 се пише, че мъртвите не хвалят Господа, нито онези, които слизат в мястото на мълчанието им. Но ние живите, нека да благославяме Бога от сега и до века. Алилуя! Добре, сестро, ще молим за тебе. Аз съм Юлия от Плевен. Радвам се, че съм сред вас в миналата година на 21 януари тяхто. Много ви благодаря на цялата църква за молитвите за мен. Бях дигнала кръвното 87-128. След вашата молитва и аз се молих, но като слушам и всички ваши събрания, едно по едно ги слушам и се моля с вас. От тогава до сега повече такива нападения няма. Това не е, защото баща ми на 90-те години и на три пъти получава кризи и аз се притесних и дяволът ме нападна мен веднага. Благодаря на Бога. Слава на Бога. Като имаш проблем, важно ще да се молим. Да. И аз се моля всеки ден за вашето събрание. Просто всички ви познавам от събранията и благодаря на Бога, че ви имам. Слава на Бога. Слава на Бога, че миналата година на 21 януари последно бях тук и на брат Панчо се даде видение как един самолет така излита до клони на дърво и после пада. Да, тогава мен ме пусна кола и след това, като разсъждавам, Бог ми заключи, че не даде слава на Бога и съм забравял, че това беше дата 21 януари. Тая година 21 януари, пета година, жива и здрава. И как Бог нещо просто, аз това, което усетих, че като лета нагоре и после падна. Благодаря ти, Господи, че ме опази, не бях под колелата, нито поостанах труп. Слава на Бога. Слава на Бога. Шита главата, пупнато ухото, ушната мида. Аз съм с пластика, с изкуствените панчевицини. И като мина един месец бях на легло, че се въртеш, когато е трябва да беше голяма. И идвам при професора Псопия и той казва, Юлия, това е чудо, което виждам, пластиката не е мръднала. Кой го направи? Бог. Благодаря му, че ме опази. И още слава на Бога, тук на 3 септември 2016 взех Господна вечеря и тогава приех с вяра това изцеление кръвта на Исус, че ми преминава пред мен. Братя и сестри, Бог тогава ме освободи от много тежка депресия. Съпруга ми почина прави вече 4 години. 6 години аз бях много тежка депресия. Освободи ме от сърце, от кръвно налягане, дископатия, какво ли не. И миналото лято ме скова дископатията. Не мога да се наведа си убил чорапите, да излизам надвор. Обадих се на брат Петър Вали, викам на кого, аз съм сама. В кръстеник бях в къщата. Помолих ми се и аз започнах да се разхождам. Слава на Бог. Благодаря на Бога, че ви имам. Слава на Бога. Петра, искам и аз. Кажи, сестра. Слава Бог. Първо, имате много поздрави от сестра ми от Раснинка. На цялата църква много поздрави изпращам, специално лично за вас. И да прославя Бога, тя имаше проблем с кръвното. Вдигаше и слагаше и ходеше по доктори, лекарства, знана. Много проблеми. И дойдохме тук, заедно бяхме, първия ред седна. И се помоли за нея. И благодаря на Бога, Бог я изцели. И сега вече сте спокойно и се нормализира. Слава на Бога. Благодаря на Бога. С нощи аз бех дигнал малко кръвното и точно в 9 часа усетих, че някой се моли за мен. Нали, усетих помазание и нещата се оправиха. Значи
Молете се един за друг. Какво казва апостол Яков? Един на друг изповядайте греховете си и молете се един за друг. Когато ние се молиме и ние оздравяваме. Когато се молиме за другите и ние оздравяваме. Искате ли да сте здрави? Ами молете се за другите. И благодаря на Той, който се е молил в нали, стощи в 9 часа. Усетих помазание и присъствие. Кажи, сестра. Брат Петър Велес, Бог ми е пожил да се моля за вас. Тук вчера беше, се молих също, сега не знам вечерта дали се молих, аз исках точно тогава в 9, имам свидетел, да се свържа с вас, обаче свободно и не се обадихте. Но аз продължих да се моля, защото преди два дни Бог ми даваше, даже Сашка беше в Кюстендил. И споделих и, че Бог ми е служил да дойдем в събота на София, обаче аз не знам коя събота. И вчера с брат, който е до мен, пътувахме от Радомир, посетихме там един клуб и се върнахме. И аз си пеех за Исус, че лицето ми ще види, очите ми ще видят един ден Исус. Той каза, абе нещо ми е, изведнъж ми дойде да ходим утре на София. Викам, слава на Бога, значи днес е денят. Така че когато ни изпраща Бог, все пак ние трябва да споделиме какво Бог върши в живота ни. Той ни е дал силни оръжия и точно това е, че Бог, Словото трябва да се, богато да се селява в нас и с това Слово да воюваме. Сега чух тук, че има проблеми и хора, които са с болки в кръста. Аз имах един такъв момент, за това не съм прославила Бога, за това ще го прославя тук. Бях социален асистент и една жена ми караше да излагам перденца, за да не я огрява слънцето. И ми каза, качи се Фифи на едно столче, защото все пак е високо леглото, да не си убиеш кръста. И аз казах, колко му е легълцето, няма страшно. Слагам перденца, изскочих, обаче аз съм си тежка вече. И като ме секна кръста и аз вече края, налево, надесно, не става и тръгнах си по улицата, ходим и спрем. Ама такива болки ужасни. И се обадих на един рехабилитатор, заедно работех на инвалиден дом. И той каза, аз имам хора, които ще дойдат. Исках да споделя какво е станало, дали се е прещипало, какво е станало, не знам. Обаче никаква помощ от рехабилитатора, даже още по-силно ме боля кръста. Отивам си вкъщи и се молех. И оставиш нещата така. И на сутринта трябва да ставам за работа. А кръста още ме боли. И в един момент идва подбуждение отвътре, че трябва аз да изповядам Божието Слово. Да се моля. Това е меча на духа. И започнах в името на Исус, кръвта на Исус, да смъмрам тази болка да напусне моето тяло. Бог ме е препасал със сила. И как ми идва отвътре, какво слово да казвам. И си тръгнах към хола на там, излизам и той изчезна. Викам, аз как изчезна то така изведнъж? Изчезна? Да, при бабата и тя казва, аз мислих, че днес нямаше да дойдеш на работа. Обаждам се на рехабилитатор и казвам, болките напуснах. И той каза, как така? Ми викам, ами Бог ме изцели, като се моли, даже му дава една книжка да чете. Бог се прославя всеки ден в нас. Даже имах след това някакви болки в крака се появиха. Гледах съпруга толкова години и все пак ние се натоварваме. Не сме вече на 60 години, както каза брата, но Бог премахна всички болки, само с молитво. Слагам ръце на краката и в името на Исус заповядам с урам тази болка да напусна в тялото. Святия Дух е вътре в нас, то е сила. Разбират. И сега искам да ви споделя, като пътувахме насам се молих и Бог ми даде. Какво искаш да прочетем? 2 Коринтяни 4, 2, 8 и 9 стих. 2 Коринтяните 4 глава 8 и 9 стих. 2 Коринтяните. Отвре сме наскърбявани, но не стеснявани. В затруднение сме, но не се отчаиваме. Гонени биваме, но не изоставени. Повалени биваме, но не загиваме. Но не загиваме, въпреки всичко. Винаги носим в тялото си мъртвостта на Господа Исуса и живота с Исусом да се открие
в тялото ни. Защото ние живите непрестанно се предаваме на смърт заради Исуса, тъй животът Исусов да се открие в смъртната ни плът, тъй че смъртта действа в нас, а животът в вас. И като имаме същия дух на вярата, както е писано, повярвах и затова говорих. И ние вярваме и затова говорим. Да, и затова сестра Фиданка говори, защото е повярвала, защото Бог е благословил и тя обещала да свидетелства. Но за съжаление, брат Димитър е прав. Жените, трябва да кажете свидетелството си, но за нея не е много прав, защото тя искаше да каже свидетелство. Може да свидетелствате, може да пророкувате, може да тълкувате, но почвате ли да получавате, трябва да спрете. Защото това е масово явление в сестрите, нали? Казват си свидетелството и после започва да получават. Трябва да направите това, трябва да правите това, трябва. Няма да правим това, което вие казвате, а това, което Исус казва. Нали? Нали? Но човек се увлича. Аз ви разбирам. Нали искате да свидетелствате и след това и да... И е модерно сега по всички църкви, за съжаление, се проповядва. Жените проповядат. Също православната църква. Жени проповядат. Да не говорим за тия англикани и там и те вече си има такива пастирки, свещенички, епископки, жени и така нататък. Но това е отстъпление. Това е отстъпление, трябва да си кажем истината. Там, кажи Лора. Искам да изповядам, че преди не съм харесвала иконите и само защото не ми се занимавам, не съм направила някаква глупост. Не ти се занимава? Мисля, не съм направила някаква глупост, само защото не съм намерила подходящ момент и не ме... Мисля, преди ги мразих. Еми, Вица, ние всички сме правили глупости, нали? Има ли такъв някой да не е направил някоя глупост? Господът те благослови и свърли, че се молим за тебе, Господа, и свърли от главата ти тия, знаеш какво е, нали? Знаеш какво е. Рок фестивали и рок такива. Не ги гледайте, защото после дявола ви ги на главата от колени, че да се молиш, те почат да ти ги пее тия. Неговите дяволските песни. Така ли е, Юли? Да. Така е. Кажи, Владимир. Благодаря на Бога, по-добре ми е, че остане не боли толкова, но да се молим на пълно за Исус. Пак да изчезне. И Богите във врата се появи, ако може ми да се моля за Исус. Слава на Бога. Изчезне и Бог. Кажи, Крушке, няма да получаваш само. Казва свидетел. Няма. Аз трябва да се чуда и дали да ставам. Не се плаши от Димитър, той не е толкова. Не, аз не се плаша, а понеже си бях от къщи, студено, с малко кашлях, настинала ли бях, не знам. А може. И един ден така ми се доспа и легнах да спа. И изведнъж брат Пешо във видение видях, не знам от Бога ли е, не е ли, видях един черен кон, като ранен от черен, с една лъскава козина, ама така препускаше по една ливада, ама той галопираше толкова силно черен кон. Това видя. Това видя. Ами от Бога е също. От това е от Бога. Черният кон е символ на анархията. Анархията препуска по целия свят, включително и в България. Навсекъде става анархия. Трябва да дойде тоя дух на анархия. А тоя дух на анархия се пазете да не стане в църквата. Затова брат Димитър не му се сърди, а той иска да има ред в църквата. Брат Христо също. И аз съм малко по-мек. Нали? Но трябва да има ред, иначе става анархия. Нали? А Бог е Бог на реда. И ние знаем какво става по някои църкви. Вече не са църкви. Те са естрадни театри, те са сатирични театри, там се крекат, смеят се, нали? И това не е църква. Не се стои с
благоговение пред Бога. С благоговение, когато се говори или когато се молиме и така нататък. Но ето благодарена сестра Фиданка, 9 часа се е молила за мене. Аз усетих, че някой се моли за мен. Ами молете се и други, примерно в 8 някой да се моли, някой в 5 часа да се моли за мене. Така Господ да ми помага. Ама не само за мене, за брат Димитър се молете. Има едни китайци или някакви има там, Беле ви ги показва. Ма целата църква се моли за пастира. И той като се моли, след това идва помазание и сила. А при нас кой е България? Целата църква критикува пастира. Той ли ще ми каже, аз си знам словото, аз съм от 50 години вярваща, той ще ми дава къл. И естествено е, че тогава няма да има резултат. Или търсиш да хванеш некоя дума, че е сгрешил проповедника, еми няма да има. Молете се едни за други. Молете се, има какво да работиме. Защото този дух на анархия ще влезе в домовете ни. Ще влезне. Ще влезне, защото влиза. Ние виждаме как деца не се покоряват на родителите. Децата ще възстанат срещу родителите. Исус го казва, не го казвам аз. Децата ще възстанат срещу родителите и ще убиват родители. Баща ще предаде сина си на смърт. Това време идва, това е анархията. И тая анархия напредва в България. Аз също имах такова видение, но много отдавна, когато беше цара на власт, тук министър-председател, че ще стане анархия, ще стане война между роми и българи. И много роми ще бъдат избити, защото сега властите ги не наказват. Лъжат, крадат, мажат и ги пускат. И ще настръгне този народ и когато настръгне, ще стане страшна анархия. Страшна анархия ще стане в България. Нема да могат да го крутат. Вие виждате какво става в Столипиново, какво става на други места. Защо? Защото са безнаказани. Може да краде, да лъже, фанат го и го пуснат. Фанат го и го пуснат. Обаждат се, сестри, ами тук ме нападнаха едни да ме бият. Биха ли те? Не са. Е, ако те бият, тогава ще дойдем. Ако те набият, тогава ще дойдем. Нали? Трябва да дойдете преди да се я набили. Една жена пищи в малост. Помощ, помощ, помощ от един блок. И долу, под блока, бама полицай с една джипка си пият кафе. А тя вика отсреща помощ. И полицаите се качиха на джипката и запрашиха за младост две. Оставиха бабата да вика там. Аз отидах по прозореца, викам, какво бе господа? Абе напъват, вика, с штанги, с железа, да ми отварят вратата, вика, тук някакви наркомани, кръцили се, какви са. Викам, имаш ли дома сода каустик? Имам, лисни им, викам, да ги опечеш, да ги видим кои са. И кога гледам в скрилица там в храстите некви и чакат да видят какво ще стане. Какво направиха полицаите? Качиха се на джипката, не искат да имат разправи. А не изключено тия наркомани да са техни приятели. Защото мой съученик в младост едно, дойде, хванахме, вика, един дилър, ходи от клас на клас и продава, вика, такова, наркотици. Директора ме извика, фанахме го, извикахме полицията, дойде полицията, арестуваха го. Когато свърши работното време, аз отивам на 43-ти блок там да си взема автобуса, да си хода и той там. Посрещна ме, вика, ей, втори път, ако ми се вършиш, ти отрежа главата. Те са го поснали, полицай. Е, кво е това? Къде води това? Води към анархия. Така че от Бога ти е видението. Внимайте на живота си, пазете се от този дух на бъркотия, който ще дойде върху целия свят. Ще дойде, той е писан от черния кон. Ето, беше червен кон, сега дойде черен кон. Ще дойде. Препуска. Тя го вижда, че препуска. И то препуска и целия свят. Вижте какво става във Франция. Вижте там. Ето, Панчо е бил във Франция, ще ви каже, че те живеят поне 5 пъти по-добре от нас. И нагодуват, бунтуват се. И какво е това? Защото са гладни ли? Но не са гладни.
Сега ние гладни ли сме? Помните ли какво беше по времето на Жан Виденов? Или по Налукан? Помните ли какво беше? По три часа се редеха майките да вземат кисело меко. Аз един път съм се редил, е толкова голема опашка и пред магазина само за кисело меко. И какво искаме сега? Ама заплатите са малки, пенсиите малки, така е. Ама какво казва апостол Петър? Ако имаме хляба и облеклото, да бъдем благодарни. А свети Неофит Рилски го е превел това. Като имаме хлеб и сол, да сме благодарни. Имаме ли хлеб и сол дома? Да благодариме, че не сме гладни, защото има гладни хора. А тия дето преяждат да помогнат на гладните. Но ще дойде този дух и затова се пазете от бъркотиите. Не участвайте в безплодните дела на тъмнината. Не отивайте по тия митинги да протестират. Не отивайте, там има друг дух. Това е духа на антихриста. Това е духа на лъжепророка. Ще дойдат трима зли духове, които ще бъдат пуснати, за да изкушават цялата вселена. И те са тръгнали вече. И там какво ще намерите? Там какво ще протестират? Срещу тоя министър-председател. И като сложат друг, какво ще стане? Също. Ще стане също. Кога се оправи България? Като се смени министър-председател? Когато се очисти България от греха, тогава ще не стане мир и благоденствие. А греха е охванал като един генерал от милицията казва. Корупцията, като раково образование, е обхванала всички етажи на властта. От най-малките до най-големия. Всичко е обхванато като ракова ракови разсейки корупцията. И се бориме с корупцията, ловат ги, пускат ги, айде тия хванат, уния хванат. И ние като участваме и ги гледаме там в телевизията, вместо да си мислиме за Божието Слово, вместо да си четеме Божието Слово, почваме да ги съдим. И викам, тия разбойници, тия грабители, да отнема не свършат грабителите, да дойдат други, а другите още по-големи. Затова бъдете готови за идването на аерата на анархията. Това е, което идва и сестра, да не се притеснява, сега ще се молиме, да опазиме, молете се за мир. И както е писано, Бог да ни опази от всичко онова, което може да дойде върху Вселената. Да ни опази. Молете се. Как? Като четеме Божието Слово, разсъждаваме върху това Слово, молиме се, идваме си на църква, общуваме си и света не ни интересува. Защото света е пълен с съвлазни. Апостол Яков не случайно казва и ни предупреждава. И ни нарича. Прелюбодей, прелюбодейки, приятелството със света е. Вражда против Бога. Какво е? Вражда против Бога. Вражда против Бога. Той, който е приятел на света, става враг на Бога. И ние искаме да вкараме тук в църквата света. И той влиза. В много църкви вече е влизнал. С кълченето, с новите музики, с подигравките, с изопачаване на словото, с говорене неверни проповеди, с проповядване на жени, нали, извинайте сестрите, с това, че свалихте покривалата от главите и си мислите, че това е нищо не е. Нищо не е. Нищо не е, ама е нещо. Това е най-малката заповед, която Господ иска от жените. Да покрие главата си, когато се моли и когато пророкува. По всички евангелски църкви, може би тук само, ти държите покривалата. Другите, една пастирска жена ме срещна на халите, не на халите, на Света неделя. Брат Петре, победихме. Какво бе се? Победихме, бе. Какво сте победили?
свалихме, вика, покривалата от главите на жените. Ей, викам, голема работа сте свършили. Много голема работа сте свършили. Какво казва Исус? Който наруши една от най-малките заповеди и така научи човеците, малък ще се нарече. Малко се отклонява. И почина един евангелски пастир, който казваше, че покривалата на главите е ориенталщина. Ориенталщина. И само за ориента се отнасяло. А брат Фоти Яне, царство небесно, се качи на вона след него и каза: всички Божии заповеди са валидни за всички географски ширини и дължини. Божиите заповеди не са само за Ориента или само за Северния полюс. За всички ширини и дължини. И този пастир почина. И аз сънувам сън. Намирам се в небето. И двама ангели го водят. Пред една редица жени с български носи, тук с разни, нали имат едни такива, едното е червено, другите зелено, и всички с бели забрат. Строили се и пеят. Христос възкръсна от мъртвите, със смъртта си смъртта победи. Това пеят. И ангелите му казват: пей! Обаче той, не мога да пей! Не може. Донесаха му един акордеон, сложиха му на врата. Свири, той като каза така, оказа се, че има само два пръста. Очада, нищо не става. Събуха му обувките, сложиха акордеона на краката му. Не може. Нищо не става. И изведнъж той е човек, голям пастир, много известен, цяла България. Уважават го. Сега рождени дни му празнуват, сега дата, която е починал. Изведнъж той е пастир, както беше нормален, е така сте. Оп! И стана е толкова. Толкова с тяло на 6 годишно дете и с глава на възрастен човек. Какво стана? Матея 5 глава, 19 стих. Който наруши една от най-малките заповеди и така научи човеците, най-малък ще се нарече в небесното царство. Най-малък. Не малък, а най-малък. Който наруши една от тия. Има ли по-голема, по-малка заповед от тази жените си покриват главите? Има ли некоя по-малка? И толкова ли е страшно? И некои си стремиха. И брат Пешо, аз съм дал 8 лева за да си направя призората и сега да сложа. Но нема нужда да се върнеш, сложи си покривката. Какво толкова фризурата? И сега кое е по-важно? Фризурата или Божията заповед? 8 лева е дал. Милата. Не знам, сега може да е по-скъпо. Извинявайте за отклонението. Но всичко е в изпълнението на Божиите заповеди. В изпълнението. Може да ги говориме, може да ги коментираме, ако не ги изпълняваме. Така, сега ще се молиме да се изправиме. След това малко ще помоля, тук има едно момче, тук има още едно момче, да се помолим отделно за тех. Кажи, Бойке. Има възпаление. Добре. А, за вас. Добре ли е? Да се оправим усе на някакъв. Тече му носа на Теодор. И то видно. Господи, слава да бъде името ти, прости ни, че пак се разприказвахме, може би се отклонихме, днес имаме специално служение да си спомним за Твоята кръв, пролята на Голгота, и ние си спомняме, че Ти се остави да Те предаде един от Твоите ученици, Ти направи всичко възможно, за да го спасиш, предупреди го, че един ще го предаде. Преди да Те предаде, извика на дошлите да Те арестуват, кого търсите,
Исуса Назарянина. Аз съм, предаде се, за да не те предава. И когато те арестуваха, започнаха да те бият, да те плюват, да се гаврат с теб. Сложиха ти този тежък кръст и търнен венец на главата. Заковаха те на кръста в страшни мъки, в страшни страдания. Ти изтърпя за мен, Господи, и за моите брати и сестри. И ние сега си спомняме за Твоята смърт. Затова ни помогни, Господи, да помним смъртта Ти, за да бягаме от този свят. Затова си страдал и да не те нараняваме отново. И да не пробиваме ръцете Ти отново, тия ръце, с които Ти ни спаси. Помогни ни, Господи. Ние вярваме, че в тия ръце на Господ Исус Христос тече изцерение от всяка болест и от всяка немощ и разрешаване на всякакъв проблем, който и да е той. И затова те молиме за нашите проблеми. Господи, мини от глава на глава с Твоята проводена ръка. Докосни ни, Господи, и нека от Твоите рани да изтече сила за изцерение. Сила за обновление, сила за развързване и освобождаване от насилието на дяволите. Ние те молим и за тия младежи, които са атакувани сега. Развържи ги от бесовете, да се приберат живи и здрави по домовете си. Мир дай в душите им, Господи, на ония, които са размирени и нямат мир. Молим те, ония, които са оскърбени, утеши ги, Господи. Милост, Господи, за тия наши брати и сестри. Милост за брат Ради, за сестра Иванка. Милост за Димитър. Развържи го и освободи го от насилието на дявола. Милост за този младеж от Благоевград. Развържи го и освободи го от насилието и цари съвършено здравето. Молиме те за сестра Лиляна и цари. Освободи, Господи, прещаните, където са прещипали некоя нерв, ти си мощен и силен, аз съм свидетел на ошипяването на Ксения. Целият гръбначен стълб беше в шипове и двете рамени ставя в артрит. За една ноша и цари, Господи, тя се радваше на съвършено здраве. Молиме те и за нашата сестра, и цари я и помилуй. Милост, Господи, за сестра Елия. И цари, освободи я. И цари, щитовидната и жлеза и нормализира обмяната на веществата. Молиме те за нейното детенце, Теодор, Господи, смили се на това детенце и цари и премахни хремата, умъртви микробите и вирусите на този демон, на грипа, да напусне тялото на това детенце. Молиме те за Владимир и цари го съвършено, благодариме ти за подобрението. Молиме те, Господи, за пълно освобождение на брат Юлий, пълна победа в живота му. Молиме те за Христина, за пълно изцерение и освобождение. Да изпълниш, Господи, с мир и радост. Да настане мир и радост в техния дом. Но те молиме също за татко и Васил. Докосни се до панкреаса, Господи, и възстанови и регенерирай тази постомашна жлеза да заработи нормално и Васил да се върне в живота, да се върне в дома си жив и здрав, да започне нормално да се храни. Молиме те за брат Кирил и за неговия син Кирил, освободи го от хазарта, Господи, развържи го. Молиме те и за съпругата му, сестра Елена, молиме те и цария. Господи, благодариме ти за сестра Фиданка. Аз си спомням, че когато дойде беше около 40 или 50 максимум килограма, сега е тежичка, каза тя, защото е цари, защото е освободил от една молитва. И тя иска да ти служи. И ние те молиме да я употребяваш. Но също те молиме да не се увлича
да не се качи на вона и така да наруши Божията заповед, която казва апостол Павел, ако некој од вас има Божия дух или е пророк, ще разбере, че това са заповеди од Господа. Забранявам на жена да получава црква. Забранявам на жена да господарува над мъжа си. Забранявам, казва Господ. Затова те моля, аз вярвам, че тя го прави от ревност. Моля те да й дадеш да свидетелства за теб. Да й дадеш откровения, видения, които да я употребяваш в църквата. Но я пази да не бъде учителка, защото според словото ти, това не ти е угодно. Ти искаш, избрал си ги апостоли, а сега чуваме и за апостолки, а ти избра апостоли за служители, за свещеници, още от времето на Мойсей. Но имаше пророчици, има и сега пророчици, в Новия Завет имаше пророчици, дъщерите на Филип. Ние те молиме, Господи, да употребяваш и братата и сестрите с дарби, които ти желаеш. Душе святи, имаме нужда от дарбите на Духа, за да се съживиме, за да се събудиме, за да бъдем защитени от идващия дух на анархизъм. Молиме те, Господи, да опазиш нашето събрание от лъжепророци, от магиосници, от окултисти, от лъжехристи. Опази домовете ни, опази и църквите ни, слава да бъде името ти. Молиме те, Господи, за тия души, за които има предложени писмени молби. Молиме те за Димка, млада жена, болна от мускулна атрофия, страшна болест, която според медицината е неизлечима и означава постепенна пълна парализа. Но това е демон, който я унищожава и ние те молиме да дадеш съвършено спасително покаяние, да изповяда греховете си, да я докоснеш и да я разбереш от наследствено обремененост. Тук пише, че е наследствено. Ние те молиме да отсечеш наследствената обремененост, да разрушиш този дявол, който я изисква, да го разпръснеш и ти да защитиш тази жена Димка, да бъде царена за Божия слава. Господи, благослови я, тя е на далечния остров Родос, но ти си Бог от близо и Бог от далече. И затова те молиме, там където е, да я докоснеш и да я цериш. И ние да чуеме добри вести за нея. Господи Исусе, молиме те за Васил. Молиме те за този дом. Ти знаеш колко мъка е имало в този дом. Сега те молиме за Васил да го върнеш в живот. Да го цериш, за да повярва, за да се спаси душата му и да наследи вечния живот, а Крис и Розалия да се радват. Молиме те за брат Димитър за работа и ето той предлага да се молиме пак за вероучение в България. Ето там нещо става в Министерство на просветата, едни и други се карат, съдат се. И ти някога ми каза, че ти антихристи няма да се съгласат на вероучение. Но ти си мощен и силен антихристите от Министерство на просветата да ги изметеш. И там да постъпат на работа хора, които обичат децата на България, които искат тия деца да растат и да присвояват християнските добродетели и да се борят за въвеждане на вероучение във всички училища. Милост, Господи, за Ренета,
Помогни, Господи, защото се отклонил от пътя на живота и тръгнала в път на смърт. Върни обратно, освободи от този лош път. Господи, помогни и да тръгне отново по тесния път и да влезне през тесната врата. Защото идва време, когато някои ще искат да влезнат през тази врата, но няма да могат да влезнат. Затова и помогни сега да се опомни, сега да се смести. Молиме Те за Атанас, Господи, от Русе, смири се за това момче, той има здравословни психически проблеми. Ако пък и това, което ми откри тази сутрин, тази бучка е на негото ляво, лява плешка, молиме Те да я стопиш и да го изцериш, за да повярва, за да се укрепи във вярата и да бъде прославен от Твоето име. Молиме Те също за Валентин. Отново искър, отново искър. 14 Валентина годишна, блъсната е от влака. Имах им от том в мозъка. Господи, намеси се за нейното пълно възстановяване и изцеряване. Ако има наследствено, наследствено обременяване върху Валентина, ние Те молиме, покрий го с Твоята кръв. Господи, молиме Те за брат Пламен, който има проблеми с кръста. Той отдавна има този проблем, но сега Те молиме да го докоснеш, да го изцериш, за да може да си идва на църква. Утеши го, Господи, майка му си премина. Тя е на възраст, но тя за него си е майчица и на 100 години да е, тя си му е майка. Затова го утеши и помилвай. Молиме Те за Лилия, 5 годишно детенце с ракови образования по тялото. Молиме Те за това детенце, то не ти е съгрешило, Господи, но Те молиме да покриеш с Твоята кръв наследствената обремененост. Ако баща му или дядо му са проливали невинна кръв, ние Те молиме да дадеш покаяние на родителите, на баща му и на майка му, да се отречат от наследствената обремененост и това детенце да бъде изцерено. И духа на рака да напусне тялото му и то да прослави името Ти. Молиме Те, Господи, да благословиш сестра Русица и нейните деца и нейния син Ангел. Дай му, Господи, пълно покаяние. Освободи го от хазарта и напълно и от цигарите. Помогни му да тръгне в пътя на вярата. Помогни му и събери го с вярващи приятели, за да идва на нашите събрания или на други събрания и да расте във вярата, а не само да очаква изцерения, благословения, освобождения, но да стои на страни от Твоето семейство. Молиме Те за освобождаването на внучето Александър, внуците и Михаил, които са ученици, но се бият, псуват, крадат, лъжат. Ние Те молиме тия деца да ги доведеш до покаяние и да ги промениш. Да им говориш на сън в нощно видение. Да се свестат, да се опомнат, за да не погинат във вечността, защото там е страшно. Господи, ние сега желаеме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята.
хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И не веди нас в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез Бога всичко е станало, който заради нас човечество и заради нашето спасение залезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Ева Мария и стана човек и бе радна за нас и Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и да го възкресите Господа и живоподобящия, който от Отца изхожда, комуто се похваним и прославим на равно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците, пред нас вяра, Селеска и Апостолска църква, и сподатва ми Бог кръщение за опрощаване на грешките. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам пред Теб с вяра. Идвам пред Теб с вяра. Че Ти умря на Голгота на кръста. Че Ти умря на Голгота на кръста. За моите грехове и беззакония. За моите грехове и беззакония. И беше наранен. И беше наранен. За моите болести и немощи. За моите болести и немощи. Аз съжалявам за всичко. Аз съжалявам за всичко. Което съгреших. Което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Господи, аз обичам и почитам моите родители. Господи, аз обичам и почитам моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От престъпленията им. От престъпленията им. И от пороците им. И от пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Или изговорени клетви и проклятия срещу мен. Или изговорени клетви и проклятия срещу мен. Разруши ги, Господи. Разруши ги, Господи. И замени ги с благословения. И замени ги с благословения. Защото Ти като увисна на кръста. Защото Ти като увисна на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си.
Ако срещу мен са изговорени магиосничества, заклинания, проклятия, заклевания и други сатанински дела, унищожи ги, Господи, защото е писано за Теб. Като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола. Дойди, Сине Божий, унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в нашите църкви. И в църквата ти по целия свят. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им лъжи. И от всичката им гордост. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. И във вечността. Да бъда с Теб, Господи Исусе Христе. И с Твоите свети. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен спасител. За мой личен спасител. И за мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи ми, освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякаква демонична връзка. От всякаква демонична връзка. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цари тялото ми. От всяка болест. И от всяка немощ. Благодаря ти, Господи. Амин. Господи, молиме те за тези предмети, тези дрехи. Господи, ето ние чуваме, че се противат някои учители, че това водало към окултизъм. Но ние сме свидетели на изцерени хора от раци, от тумори, от какви ли не, когато сме се молили на предмети, на дрехи. И те бяха изцерени от Паркинсон, от главоболия, от рак. Ние те молиме тези дрехи също да ги осветиш за своето присъствие, за своето помазание, да мине през телата на тия, върху които ще бъдат поставени. Души святи, придружавай тези осветени предмети, освети тези дрехи, освети, молиме ти, тези дрехи. И освети ония, които ще ги приемат. Моля те и цели ги от всяка болест и от всяка немощ. Духове нечисти, които мъчите и измъчвате нашите брата и сестри, човекоубийци, лъжци, измамници, духове на лъжата, напуснете телата на тия души, върху които ще бъдат поставени тия дрехи. Напуснете духовете, напуснете душите, напуснете домовете и отивайте там, където Господ Бог е определил за вас в името на Исус. Амин. Ако има видение, откровения да бъдат изповядани, но пак казвам, които са ясни неща. Ако не са ясни, и неразбираеми. Давай, брат.
вземете си дрехите, защото тук имаше случай, когато се молихме за някои дрехи, те изчезнаха. Тук явно има и такива. Когато спомена за дарбите, да? Господи, как ми се повтара? Чисто е съдо, чисти съдове искам и търся. Очистете се! Господ иска чисти съдове, за да ни употребява. Не може нечистият съд ще осмерни храната. За сестрата от остров Родос. Да. Една маргаритка, така цвете в близък към. Ще има обеда там, в Родос. За вероучението. Ти го каза, ама преди го кажеш, го чу. Антихристи не могат да го въведат. И това ме навежда до 1 Тимотея, 2 глава, 1 стихове. Молете за всички човеци, които го правиме, за царе, които са на власт, за да поведем тих и спокоен живот в пълно благочестие и сериозност. Дете на 5 години. Пред мен виждам как се издига храма паметник, храма Свети Александър Невски. Така пред една от Непомук, която врата беше тял към юг ли беше и така го видях за момент. Детето да се кръсти, знам, че вие си кажете, че не е редно. Казвам ви, знаете го. Пастир Томи Караколев в Божия църква в Елин Перин. Детето му се роди с аномалия. Доктор Темишлиев каза, професор Темишлиев, това дете не може да живее повече от 9 дни. Но майката сънува сън. Кръстете детето и то ще живее. И пастир Караколев взима детенцето от Пирогов. И професора му казва, вие нямате системи дома, то ще умре. А той казва, дали ще умре Пирогов или дома, какво значение има? Взима детето, отиват на Петър Берон, имало някаква православна църква, казва това там на свещениците, казва цена, той те кръщават детето. Сега това дете е на 30 години, на 1,80 висок. Разбрахте ли ме какво става? А ние умоваме, нема право, нема детето, не разбира, не знам какво разбира. Обаче знам, че Бог върши чудеса. И върши чудеса не само с възрастни, а и с деца. Върши чудеса. Сега Самуил, се казва, той е младеж. Онзи ден Томи ми показа една снимка, снимал се с него. Самуил вече е по-голем от Томи. От Томи го знаете колко, 1,80 може. Ето вадите, доктора каза, 9 дни в живот. Когато се моли да помним разпятието, ти виждам наистина едно разпятие на Исус Христос със страдания венец. Често да си спомняме за мъките и страданията и смъртта на Господ Исус Христос. По-често. Моли се за различни видове болести. Пак ми идват тези думи, искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори, защото който иска, намира, който иска, ще му се даде, който търси, намира и който хлопа, ще му се отвори. Така е. Така. Употребявайте, братя и сестри, с дарби и ми се дава, молете се за дарбите на духа. Така казва апостол Павел, молете се за дарби. Те са необходими. Знам, че много професори и много пастири казват, имаме си Библията, не имаме нужда от дарби. Но точно там в тая Библия пише да се молиме за дарби. Точно тая Библия. И не вярват. Аз ви казвам, аз съм свидетел на много пастири, на свещеници,
Точно на това не вярват. Последните дни и лъжат, че тия дарби били до 50-ница. До 50-ница. Така ли? А точно на 50-ница апостол Павел Петър цитира. А в последни дни младежите ви ще виждат видения. Старците ще сънуват пророчески сънища. Рабите и рабините ви ще пророкуват. Еми, това е последното време. Ама ние си имаме Библията. Вие си имате Библията, обаче има много неща, които не са писани в Библията. Има един стих в Притчи. Когато няма пророческо видение, людите се разведяват. Когато няма пророческо видение, людите се разюздават. И затова по църквите има разюздани хора, защото няма пророческо видение. Ако има пророческо видение, ще ги стресне и ще ги събуди и ще се опомня. Няма пророческо видение. Читат, че ако някой пророкува, това не е добре. Нали? Аз извинявам се, че ви задържа малко. На 20 онзи ден намерих една тетрадка, бех тръгнал да я хвърлям и съм си записал там в тая тетрадка. На 27 ноември 1971 година съм сънувал сън. Иди в църквата в Хаджи Димитър и кажи в молитвеното събрание, било е сряда. Църквата да се моли в момента, защото на аерогара София ще стане самолетна катастрофа и там ще загинат невинни хора. И аз станах от църквата. Но ми се каза така, един пастир от провинцията ще те прекъсне, а ти го попитай. Поемаш ли отговорността за това, което ще стане върху себе? Ако каже поемам, като каже поемам, изтупай краката си и дрехите си и кажи, и праха, който е полепнал под дрехите и нозете ми, оставам ви го. Когато отидах там, обаче не видях такъв пастир. Нали, хората се беха наседали, свърши службата, нали, сега ще се молиме, има ли нужди, аз ставам и казвам. На аерогара София ще стане самолетна катастрофа, да се молиме Господ да я предотврати. И от там, от един ъгъл става един и каза ми се така, той пастир забранява на моя раб Юсуф да свидетелства. Имаше един брат, който викаше цяла България, един турчин, и беше към, беше Юсуф, който бил парализиран и Господ го изцелил и той обещал пред Бога, че ще ходи и ще свидетел. Обаче той му забранява, не му дава свидетел. И няма го. И викам, а, тоя сън не е от Бога. И като го казвам обаче, той става там до прозореца на първи ред и казва, брат Петре, сеници, няма да се молиме за никакви катастрофи, това са глупости, трябва да поговориме с тебе, ти от колко време боравиш с Библията, и аз му казах от колко време, още не си разбрал, че виденията са за Стария Завет. И сънищата и виденията за Стария Завет. И вие ли мислите така? Че са за Стария Завет. И като го прочетах това, нали, той ми забрани. И ние, още нещо казах. В църквите евангелските има ред. Когато един човек има видение, или съновидение, той трябва да го каже на пастира. И ако пастира прецени, тогава може да се каже пред народа. Така ли е? Не. Еми, питам ли ви, вие казвате ли на брат Димитър или на мен, какво сте видели? Къде го измислиха това? Къде го пише, в коя Библия? Никъде. И след това, след два дена, ме среща при сестра Мара Димова и казва, брат Петре, трябва да ти обясня нещо. Кажи, брат. Виденията и сънищата са за Стария Завет. И аз казвам, добре, няма проблем, ама имам въпрос. Кажи въпрос. Йосиф сънува сън.
Ангел Господен му казва: «Не бой се да вземеш жена си Мария, заченото то от святилка». Йосиф сънува втори сън. Ангел Господен му казва: «Вземи детето и Мария, беге в Египет». Трети сън. Върни се, защото они, които търсеха душата на детето, измреха. От Стария Завет. Разбира се, бе, брат Петър, ти не знаеш ли, че Новия Завет започва от Деяния на апостолите? Новия Завет започва от Деяния на апостолите. До Деяния на апостолите е Стария Завет. Исус спазва старозаветните, апостолите спазват старозаветните правила там и наредби. Добре, брат, добре, но имам въпрос. Кажи въпроса. Корнилий вижда видение. Един ангел влиза при него и му казва: «Корнилие, твоите молитви и милостини възлезоха за спомен пред Бога». Това от Стария Завет. Апостол Петър вижда видение. На плащеница са четвероноги нечисти животни и чува: «Петре, заколи я, нищо такова не е влизало в устата ми, Господи, никога. Това, което Бог е очистил за нечисто, да го не читаш». Апостол Павел вижда македонец: «Ела да ни помогнеш». Апостол Йоан вижда цялото откровение. Това от Стария Завет ли е? Той се ядоса, като скочи срещу мен. Ти ли бе, ти за какъв се мислиш бе? Ти да не си въобразяваш, че си станал апостол. Не съм апостол, но трябва да говоря истина. Знаете ли какво стана? След по-малко от 30 дни, 27 съм записал тетрадката, на 21 декември на летище София катастрофира самолет на БГА Балкан Ил-18, в който загинаха двама мои приятели, Папи и Стоян. Нали единия се е спасил? Единия, нали е бил с чупен крак? Които беха там, единия се спаси и Стоян. Но с чупен крак. Да, да. Но загинаха там от Аура ли, какво беше някакво читалище и Паша Христо и не знам какво. И сега чета в интернет, понеже го видех това нещо, да видя има ли го, и има го. Значи при този самолет е излизал от основен ремонт. Летеца е много такъв път. Той е бил на правителствения самолет. С този самолет е закарал Тодор Живков в Америка на едно тайно пътуване. Той е същия самолет и същия летец. Когато излезнал от ремонт, неговия син свидетелства, че баща му отидел 9 пъти да проверява какво правят тия, когато ремонтират. Той чувствал, че нищо не има пред. Това е много добър летец. Но когато набира скорост да излети, изведнъж се появява и се надига вече, се появява страничен вятър. И когато той дърпа лоста, за да излети, той се, самолетът се забива и страничният ветър го пък прекършва там и се разчупва на две. В предната част е Папи, моя приятел и мой колега. В задната е Стоянчо. И Стоянчо ми казва, той всичко това той го е живял. Като се пречупи самолета, аз бех на задната врата, а Папи вика, седна на първите седалки и изгорея. Той избухнал в пламъци и аз се високо, вика 5-6 метра. Вратата, тя се, задната опашка е стърчала. Затворих се очите и викам, по-добре да остана жив, защото пламъка идва вече. Хвърлих се, вика, чупих си крака, но останах жив. От дявола ли беше видението? А какво сега коментарите са, че при ремонта, нали, има някой коментар, че това не е верно. При ремонта са сгрешени или може би умишлено, преди излитането са обърнали там въжетата за гардероб. И вместо той търпа лоста, за да излети,
Те се дърпат нагоре и той се забива и загива. Ако бехме се молили, Господ щеше да му отвори ума на тоя налетец или на някой техник там, да види, че за мен това е жив саботаж. Жив саботаж да обърнат нали, елероните. Обаче Господ знае, че ще стане. Той знае плана им. Той знае плана им. А там съм записал в съня. Между тях ще загинат трима души, които искат да ги убият. Трима души, които ще искат да ги убият. И те заради трима души са загинали 28. И той, мой брат, казва, това не ти е от Бога. И спре църквата да не се моли. Ако бехме се молили, имаше начин Господ да подейства. Сега вие ще ми кажете, добре де Бог, защо не подейства без молитва? Не знам, Бог не се намесва. Ако ние се молиме, той ще прати един ангел и ще каже, Димо, кажи на този техник там, че заради тая работа ще гори в ад. Заради това, което прави. За мен това е било жив саботаж. Загинаха толкова хора. Те са искали да изобличат корупция. Точно тия, които са загинали, искали са да ги убият. Те са искали да изобличат корупция, защото имал страхотна корупция и черни курсове и така. Тия тримата, които са щели да ги изобличат, те са ги ликвидирали. Да, горко им, защото си мислят, че са се скрили. И Библията казва, горко на ония, които мислят, че се скрили в тъмно. Очите на Господ са 10 000 пъти по-силни от Слънцето и виждат във всяко кътче на Вселената. То мисълта ви беше, не вярват на видение откровения, били за Стария Завет, били до написване на Библията, били не знам какво. Но, ако имате видение откровения, слушайте се в небесното видение. Защото ви казвам, че имам, аз сега си разрових тия тетрадки и ги чета там какво е било. Нямаше да бъда между вас сега, ако не бих съобразил с тия видения. Те са много, но едно ще ви кажа. Поканиха ме в Люлин да се молим и за една жена болна от рак на гърдите. И когато тръгвам за Люлин, Святия Дух ми казва, в Люлин капани, върни се. И аз се връщам. И аз се връщам. Чакали ме до 9 часа. Сипват на сестра Виктория кафе, това е било за мене. Сестра Виктория пи от кафето и пищи, а тя е химичка. Не помня, солна или сярна киселина. Оттам Пирогов, оттам нейните проблеми. Това е било приготвено за мен. Ако не бех се покорил. И не само този случай, и други случаи. Не отивай, не отивай. Отивай, отивай. Затова вярвайте на тия неща. Господ иска да ни ръководи. Иска, но ние, чухте, очистете се, освободете се. Не задържайте такива омрази, желания за отмъщение. Прощавайте на всички човеци. Прощавайте, ако почна да ви говоря и за други откровения, за един от пастерите, където е осъден, той е предал мене и сестра ми, когато той почина, идва един ангел от дома и казва, не можа да влезна в небесното царство, написа дописки против вас, с сестра ти осъдени. А чак сега, когато отвориха досиетата, се оказа, че информаторите не пишат доноси, а пишат дописки. Дописки. Какво да правим? Аз и сестра му прощаваме, понеже ангела каза, натежаха на везните дописките, осъдене. Прощаваме му и други, ако има, който е съгрешил, да му простиме, брати и сестри, да натежат на другата страна, за да бъде освободен, за да бъде спасен. Защото ако той е писал дописки за всички вас, какво казва Господ, който ви притеснява, къде върка? Деницата на окото. Ама той е един обикновен християнин. Ама той е ром или турчин или какъв ще да е. Затова за тия хора призовавам ви.
да простим на всички, които са ни предавали, които са доносничени против нас, за да може нали, да не натежат везните, да бъдат осъдени, но макар и малки, все пак да бъдат небесното царство. Добре, има ли още път? Да, има. О, има още. Така. За Димка, която е с мускулна атрофия, значи виждаме една котка, която се е сгушила и спи с тигрова окраска котка. Дух! Дух, който унищожава мускули. И освен това, пак това ми се дава в каквото повярва, това ще получи. Тоест, ако повярва, че ще бъде изцерена, ще бъде изцерена. Когато говори да се очисти Министерството на просветата, на мен ми се дава Министерство на просветата, Министерство на безпросветата. За да са против вероучените, но и да са безпросветни. Така. Не са наясно, един учител казваше, човек може да е академик, но ако не е прочел Библията, ще си отиде от този свят пълен невежа. Пълен невежа, ако не е прочел Библията, дори академик да е. Така, за Пламен, болките в кръста, виждам един леопард се разхожда. Леопард. И там е нещо, трябва да се гони някакъв дух. За дете, което има рак в различни части на тялото, виждам едно оръдие и до оръдието един войник. Оръдие подвижно, с две колела и сложено е така, стои и войник до него. Може би са изговорени клетви против това дете. Това оръдие е стреляно с него. Гармежа, стрелбата, когато стрелят по теб, това означава, че те кълнат. Обаче, вие знаете какво казва писанието. Ние всички, които сме повярвали в Господ Исус Христос, сме станали Негови братя. А Той е по плът син на кого? На Авраам. А на Авраам, ние сме усиновени, все едно от Авраам. А за Авраам какво казва Господ? Който ви прокълне, проклет ще бъде. И който ви благослови, благословен ще бъде. Това ще се случи с вас, ако сме истински християни. Така и за тези деца, които вършат зло, виждам две бели кокошки се кълват една друга. Не са лоши момчетата, ама се пият и се карат. Добре, друг някой, има ли някой откровение? Да, ела брат. Благодариме на Бога, ето, дават се видения, дават се откровения. За Васил. Един чук и един орех. И ореха се чупи, нали? Чука, чупи ореха. Това е за Васил. Какво означава, не знам. Нали, от мене, ако зависи, бих попитал характера му, твърд ли? Костелив характер ли има Васил? Не знам. Това ми дойде като разсъждение. От Бога ли, не е ли? Дали това, което става с него, не е точно заради това, за да го обработи, да го... Не знам, смисъл не знам. Някои считат, че ореха е символ на човешката душа, нали, тя е, тялото е черупката, а вътре е душата. Други читат, че ореха е символ на мозъка, нали, той прилича ореха вътре на така като нали, мозък, а черупката е череп. Но ако е първото, значи с неговата грубост, може би или твърдост, руши собственото си душа, наврежда на собствената си душа. Или пък Господ с този чук, с това заболяване, иска да чупи
черупката, за да се освободи душата. Понекога тия изпитания идват, за да викнем към Бога. Защото много хора не вярват. Не вярват, но като дойдем и сме на зор, търсиме Бога тогава. Така и той сега може, Бог допуска, за да викне към Бога. Милост Господ! И Господ е готов да му помогне. Нема неизлечими болести. Макар че медицината ви, не, това не може, не може да се справи. Те не могат, ама Бог може. Ама другото, което е пък, дали пък не трябва да яде орехи, смисъл не знам. А, па може и да яде орехи, па те не са вредни. Знам кое от двете е, нали, за панкреаса не дава не може. Ярки, не може. Е да ги смила, нека си така, нещо. Нищо не дава. Не дава. Така. За жената на остров Родос ли беше, Родо. С мускули. Акула търси нещо да хапне. А тя какво беше? За мускулите. Мускулна атрофия. Атрофия. Еми дявол е, пак е демон. И това, което се дава на Панчо, че е демон и това означава, че е демон. Котка аз. Котка дето. Имаше за момичето, което е блъснато от влак. Да. 14. То не е блъснато, ами въздушната струя го е изхвърлила. Не е ударено. Не е точно, ударено пак. Но пак, пак има кръвоизлив в главата, де, това е верно. Ми така, докато се молихме, ми дойде кръвнина. Еми сигурно има кръвнина, то не е само върху него. Тая кръвнина е върху целия народ. Обаче народа не вярва. Не проливайте кръв на земята, не мърсете земята, защото кръвта не се, земята не се очиства от кръвта. Освен чрез проливане кръвта на убийца или неговото потомство. Освен. Аз съм наблюдавал в моя живот. Много хора. Имаше един полицай в нашото село преди девет. Той защищавал комунистите и благодарение на него нито един комунист не е пострадал. Обаче без да иска е предал един такъв куриер на партизаните. Без да иска. Го е хванал там и го е закарал да го разпита съмнителен и те го убиват. И комунистите му казват, няма да мръдаш от селото, докато мине, нали, вирушката, ние ще те запазим. Обаче двама души от селото, негови приятели, му казват, айде да ходим в София да търсим работа, идват тук в София, подуване хващат го и го убиват на искра, го разстрелват. Той е предал куриера на партизаните. Двамата му сина почина. Един от тия, които го доведаха в София, имаше двама синове. И двамата починаха. Един е падна там от едно скело. Другия, който го е довел, имаше един син. На границата с Турция, турците го разстреляха. И хората ви, какво стана? Еми стана, не проливай кръв. Можеш ли тия три и двама, пет мъже да бъдат спасени? Можеш ли. Как? Обичам баща ми, но се отричам от греховете му. Толкова. Господи, покрий своята кръв. Две жени дойдоха дома, една така, всички сме болни. Другата казва, нападаме дух на убийство. Духа ми говори, вземи ножик, го забий в гърба на хазайка. Не мога да се отърва, просто ще фане ръцете ми. Мога се, аз застех и виждам една локва пълна с съсирена кръв. И им казвам, и едната казва, баща ми беше чистач на партия. Партията осъжда някой на смърт и той тайно го ликвидира. Другата казва, и моя дядо беше такъв. И аз им казвам, има мирен Бог, който от сърце го приеме. Господ ще ви цари и ще ви спаси. Да направим това отричане. И ние правим това отричане, което тук го направихме. И по време на отричането, младата жена подскочи и каза, освободена съм, нещо стана с мен.
тя беше дошла своя приятел. И той каза, когато се отричаха, едната, неговата приятелка е видял във видение, че бяга по пистата на стадиона. И я гони една вълна от кръв. И вече я настига. И когато тя казва, обичам дядо ми, но се отричам от греховете му, тая вълна се зави влезна в стадиона в игрището, отвори се един отвор и кръвта изтече в земята. И точно тогава тя скочи и каза свободно. Другата при свивостни видяха, че не го приема, не каза, че не го приема, но го направи формално. Мъжа и почина, тя се разбуди, децата и болни, ночите и болни, наследствено обременено. Не може да се пролива кръв и ние да бъдем богове. Тоя го осъждаме на смърт, защото не ни харесва да се очисти. Да се очисти. И после какво става? Тая кръв вика за отмъщение. Казах ми за това. Молих ми сестра Марийска да се молим за катастрофи. Няма да стане. Няма, сънувах. Брат Христо знае там на Саранци, на Байра. Има убити двама, един заведелец и един комунист. И има паметник. И там сънувам сън. Няма да спрат катастрофите по пътища. По никакъв начин. Докато потомците на убийците не се покаят. Няма да спрат. Кръвта вика за отмъщение. Кръвта на комуниста вика за отмъщение. На земеделица вика. На демократа кръв човешка. Господ не прави разлика. Той не го интересува от партии. Затова не знаем. Дедите ни са ходили по фронтове. Били се с турци, кърци, сърби, унгарци, румънци, наред са си били. Може да се проливали кръв. Господи, почитам, обичам моите деди, прадеди, обичам ги, но се отричам от греховете им. Ако са проливали кръв, покри всичко с твоята кръв. Покри с твоята кръв и нещата се оправят. Така че кажете на това момиче, нали, или на роднините му, да се покаят и да се молят Господ да покрие пролятата кръв с неговата кръв и тогава нещата се оправят. Стария завет няма прошка. Стария завет единствено кръвта на убийца и на потомство. Новия завет има прошка, кръвта на Исус. Голяма е разлика. Новия завет, кръвта на Исус покрива пролятата кръв. Добре, има ли друго нещо? И за една жена се моли, млада жена, която се отклонила, за да се върне в пътя, нали? Да. Не си спомням името. Една ножица, брат Петре, и ходи по повърхността на водата и реже водата. Аз това нещо не съм го виждал, но го виждам. Е, да, ама ти се показваш. Ножицата ходи по повърхността на водата и реже. Да се върне. Да се върне от света. Некои може да сети какво може да означава тая ножица да реже вода. Може би Господ ще отреже нещо. Некои връзки там със света и тогава тя се оправи. Брат Димитре заповядам. Други няма, нали? Но в тази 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 т
Слава на Отца, Сина и Святий Дух, сега, винаги, за веки веков. Амин. Да се разпръкне всички врагове на Господа и всички писата, повика се души, посерих и колесиха, като старяха. Амин. Боже, е оня човек, който не отива в събранието на нечистици и в пътя на грехи си не стои и в бойството на развратители не стои. А в закона на Господа е бойството му и върху него само той размислява ден и нощ. И ще бъде той като дърво посъдено тревожни потоци, който дава в плода си своя време, и чието ви си невеки. И от всичко, което не ще е, не са нечистиците, не тъй. Но те са като прав слоят артизмита от земното лице. Затова нечистиците не ще успеят в съда. И грешниците са събрането на праведните, защото Господ знае пътя на праведните, а пътят на нечистивите ще погине. Амин. Господи Исусе, Христе, Сине Божие, милостивите молитви и милостивите. Спаси Господи нас и домовете и според Твоето слово. В името на Отца, Сина, Свети Дух, просим и моли всичко това. Амин. Да си спомняме за неговите страдания. Та е хлябът, Христос казва, че е неговото тяло. Преди около две седмици или три младежда от църквата в Първоваенски и понеже те размишлявали, понеже много болни има в църквата, се оплакват. И по тяхно мнение, и че не се отслужва както трябва Господната вечеря. Те се взима с неразбиране Господното тяло, хляба. Те предложили да правят хляб сами за Господна трапеза и им казали, че трябва да бъде безкласни. И чаках отговор, а този отговор дойде при мене. И там казвам, че Господ взял хлябът и виното, но не било хляб и вино, а било образ или използват тази дума. Че това не е истински хляб, а Господ взял този хляб и казва, представлява неговото тяло, представлява неговата кръв. И затова искам да ви прочета тук нещо, което апостол Павел казва и ние да внимаваме как взимаме този хляб и как пием тази чаша. Защото аз от Господа приех това, което ви предадох, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб и като благодари, разчупи и рече, това е моето тяло, което се разчупва за вас. Така изе чашата след вечерята и рече, тази чаша е кръвта на Новия Завет, която се пролива за вас. Това правете за мое възпоменание. Ето едно предупреждение, което ние трябва да внимаваме. Защото всеки път, когато едете този хляб и тази чаша, възвестявате смъртта на Господ, докато дойде. Но първо да изпитва човек себе си и тогава да яде хляба и да пива виното. Защото всеки път, когато един този хляб и пие тази чаша,
възвестявате смъртта на Господ. За това, което яде хлябата или пие Господата чаша недостойно, ще бъде виновен за грях против тялото и кръвта на Господа. Но да изпитва човек себе си и тогава да вземе от хлябата едината. Какво ни казва апостол? Това не е образ, не е видео. Христос не казва, това е моят, това тяло е образ, този хляб образ на моето тяло. И тук не четим такова нещо. Казва, това е моето тяло. Нищо друго. Но ако взимаш, че не е неговото тяло, какво казва апостол? Съгрешаваш. Против тяло. Против тялото. Не против хляба. Против тялото на Господ Исус Христос. Ако взимаш, без да размишляваш, да различаваш, че това вече не е хлябът, това е тялото на Господ Исус Христос, ти съгрешаваш против неговото тяло. Това е предупреждението, което казва апостол. Това е, което казва Словото. И сега, ако ни вярваме, че това е Божие Слово, значи ние трябва да приеме това, което Бог казва. Не какво казва друг човек, не какво казва, че това е образ и че това символизира. Хлябът символизирал тялото на Господ. Но Господ не казва, това е хляб, символизира моето тяло. Няма такова нещо. Казва, това е моето тяло. Преди години един брат, Георги, там на вратата вика, ти какво мислиш за това, за хляба ти винат? Еми, викам, аз не мисля. Господ казва какво е. Казва, това е моето тяло, това е моята кръв. Какво да мислиш? Това са наши умувани. Но Господ казва какво е. През вековете людите се мъчили да кажат, как става това преобразуване. От хляб става преобразувано неговото тяло. И векове се разправят, и още се разправят богослови. Как се преосъществява в тяло. Еми казва, ние казваме, че имаме какво? Таинство. И некоето таинство, как ще го разбереш? Щом го разбереш, то не е таинство вече. То не е таинство. Но приеми, че е таинство. Как става? Не знам. Господ казва, че става. Повече нищо. Тук не може да умуваме. Ама еди, кой ще казва така? Господ казва, това е моето тяло. Не казва, това е образ, че това е символ на моето тяло, това нещо не казва Господ. Христос казва, това е моето тяло, не казва, това е символ, този хляб символизира моето тяло, няма такъв израз Божието. Ние влагаме наше значение на това, което Христос казва, това е много опасно. Това е много опасно. Слагаш своите виждани и слагаш, и Господ ви казва, че е негово тяло. Няма такова нищо. Затова внимавайте какво вярвате и какво приемате. И сега, като взимаме от това тяло, ако има нещо вредено във вашето тяло, ни помоли Господ. Господ Исусе, като взем от твоето тяло, ако има нещо увредено в мене, молите се да бъде изцелено. То ще въздейства. Това е неговото тяло. А неговото тяло е съвършено и здраво. И така. Апостолът ни съветва да внимаваме, да правим разлика. Това не е хляб вече. Христос казва, това е моето тяло. Значи е неговото тяло. Ние го взимаме, но не трябва да съгрешаваме против него.
ето проблемът. Ама аз съм, вярвам, аз съм болен за... Еми, ето е, не внимаваш, не вярваш онова, което Бог е казал. А Бог говори истината. Значи, ако не вярваме, че това е Неговото тело, значи ние не вярваме в това, което Бог казва. А Неговото слово е истина. Защото това е, което Христос казва. Освети ги чрез истината. Твоето слово е истина. Истина ли е, че става Негово тяло? Истина е, що Христос казва, а той говори истината. И затова, като вземе от Господа трапез, ние вземе от Неговото тяло, ние вземе от Неговата кръв, ние ставаме съучастници на Неговата святост. Ставаме съучастници на Неговия вечен живот. Защото това е, което Христос казва, който иде моята плът и пие моята кръв, какво казва? Няма да умре до века. Няма да умре. Ами Христос го казва, ами трябва да го вярваме, защото той говори истината. И това е истината. И сега ние ще пристъпим да вземат хлябът и чашата. А това значи, че желаем да участваме в Неговата святост. И желаем да бъдем съучастници в Неговия живот, Неговия вечен живот. Христос казва, това е вечният живот, да вярват в Сина, който ти си пратил. Да вярват. Това е истински Бог и вечен живот. И така никъде си спомним за страданията на Господ Исус Христос. Точно това и съветва апостол. Всеки път, когато се събирате, участвате в Господна трапеза, вие ставате съучастници в Неговия вечен живот. Хляба, значи Негова свят. Стария завет, тези, които пренасяха жертвите, взимаха тези жертви и изяждаха и апостолите ставаха съучастници на светоста. Защото тези жертви бяха осветени и те ставаха участници на светоста. Точно това иска Господ Исус Христос. Като си спомняме за Неговите страдания и изяме от хляба Неговото тяло, ние участваме в Неговата святост. Кръвта е Неговият живот. Защото в книгата Числа, 17 глава, 11 стих казва, животът на плътта е в кръвта. И аз се дадох за умилостивение. Кръвта служи за умилостивение на грехът. Тази кръв, която бе пролята от Господ Исус Христос на Голгофския кръст, служи за умилостивение заради нас. Бог Отец изда тази кръв, което се пролива от Неговият възлюбен Син и Той тази кръв възпламенява Неговата любов и Той показва милост към мен, милост към теб, защото тази кръв ни умилостива, покрива грехът и ние ставаме праведни пред Бога, чрез Исус Христос. Това е същността. Сатана знае това нещо. И затова иска да ни отстранява, да ни участваме в Господна трапеза, като внушава в нашите мисли, че ние сме недостойни в нея.
Еми ние никога няма да станем достойни. Достоен е сам Господ Исус Христос. И това е основната песен, която се пее от ангелите и от светите в вечността. Достойно е Авито. Достойно е. И този достоен наш Спасител иска да си спомним за Него, да участваме в Неговата трапеза. Бог да ни благослови. Амин. Да знаем какво взимаме. Това е тело на Господ Исус. Чашата, това е Неговата кръв, пролята за нашите грехове. Той понесе нашите болести, нашите немощи, даде ни вечен живот. Защото понесе наказанието за грехът. Апостол Павел обяснява на църквата в Рим. Казва, заплатата на греха е смърт. Това е заплатата на греха е смърт. А Божия дар и живот вече в Христос Исус. Заплата получи за мен и за теб Господ Исус Христос. Той умря на Голгофа. А ни дава какво? Божия дар, живот вече. Това е същността, като си спомним тази вечеря, Господна вечеря, услужена от Господ Исус Христос. И вярвайте, че в края на вечността ще има тържествена вечеря. Защото Христос каза, че ще го вкусим този плод на Отца, ще го пие нов, кога в царството на Отца ще започне царството, ще се слушване Господне вечера там, което е резултат, всичките светии ще бъдат там, светиите. И като си размишляваш за това, съвременните неща са недостойни да се сравняват, това казва всичките светии, от всичките векове ще съберем заедно. И там Господ Исус ще ни припомни как ни е изкупил, как е платил за всеки един от нас на Голгофския кръст. Бог да ни благослови. И идваме с съзнание за нашето недостойнство и за милостта. И любовта на Бог Отец. Нека да благодарим за хляба. Паче и сега ти прави тогава. Благодарим. Благодарим ти. Ти не даваш възможност, че ще вернеш. Да участвам в трапезата на Твоя слуга и сина. И като въздигнем по Неговото тяло на Голгофския кръст и така въздигаме този хляб, Тебе ще влади. И ти се молим, благослови и освети хлябът. Амин. Благослови и освети людите, които ще вземат. Амин. Това наистина да бъде за нашето изцеление. Защото ти казваш словото си, Неговите рани. Ние си изцелиха. Да, Господи. Се молим, Отче Боже, като вземат хляба от тялото на Твоя Божия Син. Всичко това, което вредно, значи това да бъде съвършено, изцелено, поправено за прослава на Господ Исус Христос. Амин. Благодаря. И след печенята ни се взе, Господи Вече. Вземете и аз ще това е моето тело, което за вас е. Тялото на Господ Исус Христос, като съм разбер, и аз ще здравя с вас. Боже мой, Боже мой, викам към Тебе, но не отговаряш. Нощя, но не отговаряш. Ти си свят, като си възвишен между здравите хваления. На Тебе уповаваха бащите ни.
колона, и ти ги избави. На тебе и си бяха, бяха избавени. На тебе уколоваха и не се поставяха. А аз съм черни, а не човек. Укоряван от човеците и презиран от людите. Всички, които ме гледат, ругаят ми се, отварят простите си, киват с глава и казват: „Толкова на Господа, нека го избави, нека го избави, понеже има благоволение към Него. Но ти си, който си ми извадил из отровата. И си ме научил да уплавам, когато бях на майчините си гърди. На тебе бях оставен от рождението си, от отробата на майка ми. Ти си мой Бог. Да се не отдалечиш от мене, защото скръпта е близо, понеже нямам помощник.“ След вечерята Исус взе чашата, благословил я, пийте от нея всички. Това е моята кръв на Новия завет, като се полива за прощаване греховете на мнозина. Нека да благодарим за чашата. Отче святи и праведни, благодарим ти за поредна кръв на твоя Божия Син. И ти се молим, Отче Владимир, благослови и освети чашата. Благослови и освети людите, които ще пият от нея. Тя наистина да бъде за прощаване на греховете. Защото ти казваш словото си. Кръвта на Сина Исус Христос ни очиства от всеки грех. Благодарим ти и слава ми. И сега да се молим, Отче Владимир, като ни доставяш да участваме в трапезата на Твоя Божия Мир Син, да ни удостоиш да участваме в Неговата слава. А молим в Неговата. Амин. Амин. След вечерята Исус взе чашата, благослови я, че пийте от нея всички. Това е моята кръв на Новия завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Кръвта на Господ Исус Христос, която за нас бе пролита. Пийте с благодарност сърцата и душите си. Силата ми изсъхна като череп и езикът ми прилепна за челюстите. И ти си ме свял в пръста на смъртта. Защото кучета ме обиколи. Тълпа от благовеци ме хъжи. Прободах на ръцете ми и на ръцете ми. Мога да пребоя всички си кости. Хората се взират в мене и ме гледат. Разделиха си дрехите ми и за пръхото ми хвърлиха жребия. Но ти, Господи, да му се отвечиш и си на моя по-бързото ми. Услуши ме, Господи, защото е благо Твоя милосердие. Според много Твои благи милости, погледи на мен и не скривай лицето си от словата си. Понеже съм потеснили, пърженик му, послушай. Приближи се при мен, душата ми, и изкупи ме. Изкупи ме поради неприятелите. Ти знаеш как ме упоряват, как ме пострамяват и ме позоряват. Пред тебе са всички мои противници. Укор съкруши сърцето ми и страдам. А чаках да ме пожели някой, а нямаше никой. И отишите ми е намерих и дадоха ми жлъчка за ядене и в жажата ми ме напоиха с оцет. Кой е повярвал в известното ми и на кого се открила мислята Господни, защото израсна пред Тео като отрасна и като корен и цуха за няма. Нямаше благообразно. Нито приличие да да го гледам, нито красота да го желаем.
Той бе признан. Отхвърлен човек. Човек на скърби и навикнал на печала. И като човек от свобода отвръща от хората родите. Признан бе. И за нищо го не изчетва. Той наистина понесе души от там. И скърбите ни се натоварили. На него щето за ударен, поразен Бога и наскърбен. Но да биде мирен против нашите престъпления, бит биде против нашите беззакони, на него даде наказанието да гръбващо наши дни и с него ти рани ни си изцелиха. Всички ни се заблудихме като овце, отбихме се всеки в своя пил. А Господ възложи на него беззаконите на всички. Поради престъплението на моите люди, върху които трябваше да падне удара. И определиха го в гроба му между злодеите, но смъртта му при богата. Защото не беше извършил неправедно, нито имаше измана в устата. Но Господ Бог говори, той да бъде бит. Това бе го написал, като направи душата му в принадлежа време. Ще види потомството, ще продължи дните си. И това, което Господ Бог говори, ще успее в ръката. Праведният ни раб ще управлява мнозина чрез знанието и за нея. И той ще се натовари с беззаконите. Затова ще му определя дял между възбите. И той ще разлели корист силния, защото изля душата си на смърт и към престъпници биде причислен. Защото взема себе си върховете на мнозина и ходатайства за престъпници. Евангелист Матей записва, а след вечерята изпяха хим и излязоха на Елеонския сал. Алилуя! Thank you.
кръвта на единия вечен завет и въздигнал от мъртвите. Великият пастър на овцете, нашия Господ Исус, то на ни усъвършенства във всяко добро нещо, като действа в нас, което е угодно пред Него е, да вършим Неговата воля, Комуто да бъде слава. И сега благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чедата ни. Амин. С църквата си на това място. С църквата в цялата наша страна. Амин. И ще в Христовата църква от целия свят. Сега и през вековете. Амин.